Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо. Продължаваме с традицията, която преди време тук установихме, да събираме експертния потенциал на България в сферата на геополитиката, геоикономиката и международните отношения, за да дискутираме онези въпроси от международните отношения и от международната икономика и не само, които остават твърде мъгляви за българското общество и дори за българските академични среди, а именно въпросите, касащи Далечния изток, Азиатско-Тихоокеанския регион като основен регион, перспективен на бъдещето човешко развитие. Днешната дискусия сме озаглавили да създадем заедно качествено развитие на инициативата Един пояс, един път. Това, както знаете, инициативата, която беше стартирана 2013 година от китайския президент Си Цзинпин, която, уважаеми зрители, свързва фактически почти цяла Евразия, Африка, Азиатско-Тихоокеанския регион, дори Латинска Америка. Това е инициатива, която не случайно на последния форум, посветен на един пояс, един път, който се проведе в Пекин, където самия Си Цзинпин изнесе много интересни факти, много интересни неща, каза китайския президент, предложи една много интересна визия, за която ще чуем малко по-късно в някои от докладите, които ще чуете. Но там присъстваха представители на над 130 държави и на много международни организации. Това трябва да ви говори за мащабите на тази инициатива и за сериозността ѝ. Защото живеем във време, в което понякога международни институции и форуми и прочее, като например ООН, най-важната международна институция, за съжаление губят все повече значението си и биват саботирани от някои геополитически фактори, визирам някои западни страни. И именно поради това инициативата Един пояс, един път става все по-важна и по-важна, защото фактически тя е в момента, може би, единственото нещо, което създава една глобална взаимосвързаност на фона на всичките конфликти и противопоставяния, с които ни връзнаха в епохата на студената война. И тази инициатива се превръща не просто в възможност за търговия и за икономика, икономическо развитие, каквито безспорно има и имаме, ще чуете конкретни цифри и доказателства за изключително интензивно и дори екстензивно икономическо развитие в резултат на един пояс, един път, но инициативата се превръща и в нещо като своеобразен междукултурен и междуцивилизационен диалог във времена, в които се водят войни навсякъде, имаме геополитическо противопоставяне. Тази инициатива на Си Цзинпин предлага вместо войни, вместо геополитика и противопоставяне, тя предлага търговия, инфраструктура, диалог и именно заради това тя е много важна и тя би могла да измени качествено и коренно живота не само на глобално ниво, но дори и в нашата страна България. И именно това вярвам, че ще засегнем в докладите, които предстоят и ще чуем как тази инициатива се развива, как предстои да се развие, какви са проблемите пред нея, защото неминуемо такова мащабно начинание, най-мащабното в човешката история, ще бъде съпътствано от някакви пречки, как тези пречки ще се разсеят и преодолеят, каква е визията на китайския лидер Си Цзинпин за развитието на един пояс, един път, какво е мястото на България в нея и много други интересни въпроси. Надявам се да ви е интересна нашата дискусия. С това приключвам моето кратко встъпително слово и приветствам нашия пръв участник в дискусията. Това е философът, историк и геополитически анализатор или както някой в общественото пространство казва доайен на българската геополитическа мисъл, доцент Валентин Вацев, който ще ни изнесе доклад на тема Глобалното общество на бъдещето, визия и методология. Доцент Вацев, моля, заповядайте. Преди няколко дни Информационното бюро на Държавния съвет на Китай публикува доклад под названието Глобалното съобщество на общото бъдеще, предложение и действия на Китай. Този текст не предизвика всеобщ интерес. Първо, защото беше възприет като обикновен пропаганден ход на Пекин
И второ, по-важно, защото вече се е формирала представата, че идейното съдържание на документите на Китайската компартия се формира по простата формула универсално марксистско съдържание, преоблечено и опаковано в специфична локална форма. Маркс, облечен като Конфуций, това е общия и, за съжаление, превратен начин да се разбират официалните постановки на китайското ръководство. Възприемането на официалните принципи на китайското партийно и държавно ръководство чрез формулата «глобално съдържание в локални китайски одежди», за съжаление, тази аксиома на възприятието е невярна в методологически и в системен смисъл. Маркс в китайски дрехи, това е универсалният начин да не се разбира Китай. Китайската специфика, която наистина е реална, се постига не чрез отстраняването на китайския слой в съдържанието, а тъкмо напротив, в специалното и внимателно разглеждане на методологическите принципи на днешните китайски постановки. Първото, което трябва да се направи, е да се отхвърли неверния методологически принцип, според който идейното съдържание на съвременните китайски политически принципи е просто марксизъм, замаскиран с китайска национална стилистика. Тъкмо напротив, китайският начин на съществуване на марксизма включва дълбинна преработка на централни принципи и установки на марксовата методология. Казано просто, китайският марксизъм, това не е Маркс с обръсната брада и с мандаринска плитка. Този начин на разбиране на съвременните китайски идейно-политически послания представлява път към осмислянето на китайската специфика, която не може да се разбира по формулата глобално съдържание плюс локална форма. Китайският марксизъм не е Маркс, преведен на китайски. Тъкмо напротив, начинът, по който китайската компартия мисли, е едновременно и локален, и глобален. Принципите на китайската хилядолетна мисловна култура участват в феномена китайски марксизъм не просто като местна екзотика, а като съдържателна основа на днешния начин, по който китайското партийно и държавно ръководство чете марксовото наследство. Именно този начин на тълкуване на поредния китайски доклад е ключ към съдържателното разбиране на неговия смисъл. Публикуваният доклад с название «Глобалното съобщество на общото бъдеще. Предложения и действия на Китай» не е поредната китайска идея, фризирана в китайска специфика. Тъкмо напротив, авторите на този фундаментален доклад успешно излизат извън тъй наречената китайска специфика и откровено, без да се крият зад преувеличена китайска стилистика, разказват на понятен език своите фундаментални аксиоми, които описват начина, по който китайското ръководство вижда бъдещето на Китай в бъдещия свят. Докладът описва общото бъдеще на света заедно с начина, по който Китай има намерение да постигне това общо бъдеще. Именно за това този доклад има подчертано непропаганден смисъл. Тъкмо напротив, този документ на китайското партийно и държавно ръководство има обяснителен характер спрямо цял ред глобални идеи на Китай. Идеите в сферата на международната политика, в сферата на глобалната сигурност и главно и преди всичко идеите за развитието на човечеството. По този начин документа, за който става дума, представлява методология, именно в класическия смисъл на понятието методология. Тук няма локална специфика, а има универсалност, която касае както китайските древни учения, така и съвременната западноевропейска технология на смисъла. Методът като съзнание на формата за движението на присъщото и съдържание, това, разбира се, е Хегел, т.е. Западна Европа, и в същия смисъл това е начина, по който великите мислители на изтока, като Лао Цзъ и Конфуций, градят своите теории. Тук няма как да се намери така удобното за ленивия ум разделение между глобално съдържание и локална форма. Обяснение, което на пръв поглед обяснява всичко, и което на втори поглед не обяснява нищо. Тук локалното и глобалното съвпадат непосредствено, точно по начина, по който противоположностите са се сливали в философското съзерцание на Хегел.
Този документ осветлява аксиомите, т.е. най-дълбоките основания на китайското съвременно глобално политическо мислене. И тези основания, представлявайки цялостна идейна и практическа концепция за развитието на целия човешки род, са откровено алтернативни на днешното западно виждане за това как да се градят отношенията между държавите и народите, основани на правила, казано по-американски. Китайската концепция за развитието на човешкия род е алтернативна, т.е. тя е строго противоположна в съдържателен план на съответната западноцентрична концепция. Отказа от политиката от позициите на силата, следователно отказ от принудата в международните отношения, тук е основен принцип. Казано по друг начин, не принудата, осъществявана от американския жандарм спрямо света, а свободното волеизявление като принцип на изграждане на общочовешката цялост е основен принцип. Отказ от налагането на една държавна воля над друга различна държавна воля, т.е. отказ от подравняването на всяка държавна воля към волята на държавата хегемон, т.е. към волята на англосаксонския свят, това е основният принцип на развитието на човешката общност, това е съвременното разбиране на ръководството на китайската компартия. Внимателният анализатор тук би забелязал съответствие на съвременния принцип със старата методологическа формула на Мао за това, че трябва да растат 100 цветя. Истината обаче е, че тук няма външно съответствие, а има просто съдържателно тъждество на днешните концепции на китайската компартия с философската китайска класика. Защото идеята за 100 цветя, които трябва да цъфтят свободно, не принадлежи на Мао, а е наследство от хилядолетното китайско духовно развитие. Да се построи глобално съобщество на общото бъдеще, то означава стремеж към отвореност, инклюзивност, взаимна изгода, равенство и справедливост. С други думи, тук става дума не за външно отъждествяване на култури и принципи, а за изначално включващо участие на всички култури и принципи в бъдещата цялост на световната култура. Специално трябва обаче да се подчертае, че всички тези принципи нямат нищо общо с прехвалената западна мултикултурност, която в своята дълбока същност предвижда несъвместно съществуване на култури и не взаимно органично обогатяване, а безпринципно механично редополагане на културни форми, които взаимно се ограничават, а не се обогатяват взаимно. В края на краищата можем да обобщим, използвайки философския език на западната теоретическа класика, че най-дълбоката идея за развитие, върху която се основава съвременното китайско разбиране за развитието на човечеството, това е тъй нареченото в европейската философия конкретно тъждество, което играе такава огромна роля в съвременното западно разбиране на социалния свят и разбирането на неговите най-дълбоки основания. С други думи, в философската и методологическата сърцевина на съвременното китайско разбиране за развитие присъства конкретното тъждество, а това е просто другото име на откритото още от Платон съдържателно диалектическо противоречие като най-дълбокия мотор на всяко истинско развитие. Ние можем да намерим този принцип в наследството, което днешното китайско ръководство е получило от учителя Конфуций. И същият, буквално същия принцип, западното човечество е наследило от своя учител Хегел. Според него противоречието е единството на себе си със своето друго в себе си. Специфичният жаргон на Хегел, разбира се, не бива да ни пречи. Той говори точно за същото, за което говори и Конфуций, когато издига принципа да се хармонизират 10 000 страни. Такова виждане на света и разбиране за международната политика са съзвучни на традиционната китайска философия и култура. Такова е едно от най-важните понятия на конфуцианството, което означава мир, хармония и съгласие. Това е иероглифа Хе. По думите на Конфуций, благородните хора са в съгласие с другите хора, имайки различни възгледи. Хармония при различие означава признаване на културни различия и индивидуалности, потвърждаване на характеристиките и ценностите на различните нации, региони и национални култури,
въз основа на взаимното разбиране. Всички тези идеи могат днес да изглеждат до някъде идеалистични и не напълно практични. И въпреки това идеята за единна съдба на човечеството, основаваща се на конфуцианското разбиране за хармония, е вече внесена в Конституцията на Китай, в устава на управляващата партия и е основополагаща идея във външната политика на Китай, политика провеждана от ЦК на Китайската компартия и от Външното министерство на държавата Китай. Реализацията на тази концепция се осъществява по различни направления – в политиката, икономиката, културата и дори екологията. Във всички тези сфери работят съответните глобални програми за развитие, в които Китай влага огромни средства. Глобалният проект «Един пояс, един път» – това е именно практическото въплъщение на идеите за общество с единна съдба на човечеството и действителен принос в неговата реализация. Благодарение на него по целия свят в инфраструктурни и други, включително хуманитарни проекти, Китай влага трилиони долари. Именно това е реалният принос на Китай в общо човешкото световно развитие. Всъщност, не Китай се завръща. Китай е при себе си. Вероятно, Западът трябва да се завърне към своя исторически здрав разум, като обърне гръб на разрушителните илюзии, според които света трябва да се ръководи от едно място по правила, зададени от същото място. Благодаря на доцент Вацев за неговия интересен доклад. Продължаваме към следващия участник в нашата дискусия, който е японистът, геополитически анализатор и експерт по различни геоикономически и геостратегически въпроси, професор Нако Стефанов, който ще ни говори за инициативата «Един пояс, един път», минало, настояще и бъдещи перспективи. Професор Нако Стефанов, моля, заповядайте. На 17-18 октомври 2023 година в Пекин се проведе форум, на който бе отбелязана 10-та годишнина от провъзгласяването на инициативата «Един пояс, един път», наричана понякога новия път на Куприната. Този форум бе забележителен с много моменти. На него присъстваха главите и висши официални лица на над 140 държави. Това го прави най-масовото международно събитие за 2023 година, като се изключи 78-та генерална асамблея на ООН, състояла се 19, 23 и 26 септември 2023 година. Друг привличащ вниманието към форума момент е този, че почетен гост на събитието бе президентът на Руската федерация Владимир Путин. Нещо, което безспорно вкарва изключително важна нотка на фона на текущата остра геополитическа ситуация в света. Необходимо още от самото начало да се отбележи, че това е най-мащабната мирна инициатива в историята на човечеството. Тя предполага дългосрочно глобално въздействие по отношение на геоикономическата, геополитическата, технологическата и даже социокултурната динамика на света. В това отношение проектът «Нов път на Куприната» е напълно сравним с стария път на Куприната, или така наречен «Велик път на Куприната», чиято криволичеща във времето съдба оказва дълбоко по своите последствия влияние на историята на човечеството, такава каквато я познаваме. Ето защо, при да коментираме настоящата ситуация на инициативата «Един пояс, един път», както и различните полярни варианти на бъдещите перспективи на същата, ще започнем с кратък преглед на историческия път на Куприната. И така, великият път на Куприната, той възниква като неговото възникване, функциониране, прекратяване и последствия от прекратяването. Ето този великият път на Куприната води своето начало от 2 век преди новата ера и продължава до средата на 15 век. Това става по времето на император Уди, тогава започва този път, с личното име Лю Чъ е този император и с пълно след смъртно име Сяо Хуан Ди. Той е седмият император на Западната империя Хан в Китай. Управлява от 141 година при новата ера до 87 година при новата ера. По време на неговото управление Хански Китай драстично разширява териториите си. През този период конфуцианството придобива официален статут и се въвежда с цялата си строгост. Управлението на Хуан Ди се смята от историците за един от най-блестящите периоди в китайската история. Самото наименование «Път на Куприната» е дадено от немският географ Фердинанд фон Дьо
фон Рихтхофен едва през 1877 година. Той представлява евразиатска мрежа от пътища, започваща от Сиан, минаваща през Ландау, която се разделя на три маршрута – северен, южен и юго-източен, и плюс това има един морски маршрут. Трябва да кажем, че тази мрежа от пътища води до къде? Води до Европа, макар че югозападният маршрут е делтата на Ганг, на Брахмапутра, която е била обект на международен интерес повече от 2000 летия. Докато морският път на Куприната, става дума за морският участък от историческия път на Куприната, който свързва Китай с Югоизточна Азия и с индонезийският архипелаг, както и с индийския субконтинент, арабския полуостров, чак до Египет и накрая пак до Европа. Пътуването по великия път на Куприната представлява пътешествие не на хора, а на стоки и технологии. Това е така, тъй като на всеки 50-60 км има станции, където стоките се разменят и преминават от търговец на търговец, като след това на следващата станция пак се разменят. Куприната, както и стоки като порцелан, чай, ориз и други от изтока, се разменят основно срещу благородни метали от европейските търговци, т.е. срещу сребро и злато, най-вече сребро. В Централна Азия пък са плащали с момичета танцорки на така наречените кючекчийки, т.е. бели данс, както му се казва. А арабите заплащат с арабски коне. Общата дължина на пътя е била 6400 км. Трябва да кажем, че той играе централна роля в улесняването на икономическите, културните, политическите и религиозните взаимодействия между Изтока и Запада. Именно по Великия път на Куприната преминава будизма в Китай и там става основно религиозно учение. А несторианството, което е специфично християнско учение, което учи, че Исус има две лица, божествено и човешко, по мрежите на маршрутите на пътя на Куприната става най-широкото пространство на разпространение християнско слово, въпреки че на Ефеския, т.е. Третия Вселенски събор през 431 година, несторианството е обявено за ерес. По своята същност, Великият път на Куприната представлява най-големия действащ мирен проект на човечеството във времената, когато отделните групи от хора са се срещали и взаимодействали помежду си само по полетата на битките и войните. Великият път на Куприната успява да преодолее редица политически, геополитически, природни и други промени и сътресения. Смяната на династии в Китай, края на редица империи, появата на нови държави, бедствия като черната смърт, чумата, монголското нашествие и така нататък. Въпреки многократното оцеляване и прекъсвания, пътят на Куприната губи значението си едва с възхода на Османската империя през 1453 година, тъй като именно османлиите прекъсват търговията между Изтока и Запада. Това обаче потиква западноевропейците да търсят алтернативни пътища към източните богатства. Започва се с търсенето на път към Индия, който води до пътешествието на Христофор Колумб и испанското откриване на новия свят. По-късно португалският мореплавател Вашко да Гама стига до Индия, обхождайки Африка. По този начин се поставя началото на епохата на великите географски открития, на западноевропейският колониализъм и един по-интензивен процес на глобализация, започнал именно с пътя на Куприната. Практически с края на Великия път на Куприната започва една нова епоха в динамиката на човечеството. Що се отнася до концепцията един пояс, един път, трябва да кажем, че тя представлява международна инициатива на Китайската народна република. Тя е насочена към усъвършенстване на съществуващите и създаване на нови търговски пътища, транспортни, а също икономически коридори, както и комуникационна мрежа. Планира се един пояс, един път да свърже повече от 60 страни в Централна Азия, Европа и Африка. Целта е развитие на търговските и прочие отношения между тях. Идеята за формирането на нов Купринен път, на нов път за Куприната, за първи път е озвучена от председателя на Китайската народна република Си Цзинпин по време на неговото представяне в Астана в рамките на държавната визита в Казахстан през септември 2013 година. Както тогава отбелязва Си Цзинпин, Китай и страните от Централно-Азиатският регион имат обща стратегическа цел, която се изразява в стабилното развитие на икономиката, процъфтяването
и възможностите на държавата. Китайският лидер потвърждава необходимостта всестранно да се укрепва практическото взаимодействие и да се конвертира предимствата на политическия диалог, географската близост и икономическото взаимно допълване. Чрез сътрудничеството се създават условия за устойчив растеж, както и формирането на общи интереси на основата на взаимно изгодното развитие. Връзка с това Си Цзиньпин призовава да се приложат в пространството на Евразия нови модели на сътрудничеството, като с общи усилия да се формира икономическия пояс на пътя на Куприната. В тази връзка той предлага 5 необходими за целта условия. Политическа координация, инфраструктура за взаимодействие, либерализация на търговията, свободно движение на капитали и укрепване на взаимното разбиране между народите. През октомври 2013 година, по време на своето посещение в страните от Югоизточна Азия, главата на Китайската народна република предлага на страните членове на АСЕАН, т.е. страните от Югоизточна Азия, идеята за съвместно строителство на морски копринен път през 21 век. Тези инициативи, единен икономически пояс и морски път, са обединени в общата стратегическа концепция на Китай под името Един пояс, един път. Фактически тази концепция става едно от основните направления на външно-икономическия и външно-политическия курс на Китайската народна република. През март 2015 година, по поръчка на Държавния съвет на Китайската народна република, Държавният комитет по развитие и реформи, Министерство на външните работи и Министерство на търговията на Китай публикуват документ «Прекрасни перспективи и практически действия по съвместното създаване на икономическия пояс на пътя на Куприната и морския път на Куприната през 21 век». Документът е призван да помогне за реализация на концепцията «Един пояс, един път». Документът се отбелязва, че проектът «Един пояс, един път» е открит за всички страни, международни и регионални организации, а също така създава основа за сътрудничеството на КНР с заинтересованите страни. Предполага се, че основните маршрути на икономическия пояс на пътя на Куприната ще минават от Китай през Централна Азия, Русия до Европа, до Балтийско море, от Китай през Централна и Западна Азия към Персийския залив и Средиземно море, от Китай в Югоизточна Азия, Южна Азия и към Индийският океан. Основните направления на морския път на Куприната през 21 век са от морските пристанища на Китай през Южно-Китайско море до Индийския океан и по-нататък до Европа. От китайските пристанища през Южно-Китайско море в Южната акватория на Тихият океан. В посочените посоки се планира да се формират международни коридори за сътрудничество. Китай, Монголия, Русия, Китай, Централна Азия, Западна Азия, Китай, Индокитай, Китай, Пакистан и Бангладеш, Индия, Мянмар, Китай. В документа са обозначени хуманитарни задачи в сферата на инфраструктурното строителство, инвестициите в промишлените мощности, усвояването на природните ресурси, търговско, икономическото и финансовото сътрудничество, обменните, защитата на околната среда и взаимодействие с морето. Като основен фактор за разширяване на сътрудничеството в региона се смята взаимодействието на такива многостранни механизми, като Шанхайската организация за сътрудничеството, така наречената ШОС, Китай АСЕАН, т.е. формата 10+1, Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество АТИС, Форум Азия-Европа, така нареченото АСЕМ, Диалог за сътрудничество в Азия, ДСА, Съвещание за взаимодействие и мерки за доверие в Азия, Форума на китайско-арабското сътрудничество, Диалога Китай, Съветът за сътрудничество на арабските държави от Персийския залив и Икономическото сътрудничество на субрегиона на Голям Меконг. Също така Централно-Азиатското регионално икономическо сътрудничество, ЦАРИС. Трябва да кажем, че концепцията икономическият пояс на пътя на Куприната е планирана да се осъществи в следващите няколко десетилетия. Днес тя представлява един от векторите в движението на Китай към нова
глобална роля. С цел финансиране на проектите на концепции Един пояс, един път, през 2014 година в Китай са създадени две нови финансови института. Азиатската банка за инфраструктурни инвестиции, ABI, и фондът на пътя на Коприната. Целта на инфраструктурните инвестиции на Азиатската банка е финансиране на крупни инфраструктурни проекти на страните, учредители на банката и съдействие на тяхното икономическо развитие. За годините от провъзгласяването на Един пояс, един път, повече от 150 държави се присъединяват към тази концепция, което представлява почти 75% от световното население. Тези страни създават повече от половината от световният брутен вътрешен продукт. Воденият от Един пояс, един път икономически растеж създава до сега 420 000 работни места в страни, където започва осъществяването на един или друг проект в рамките на инициативата, като това строителство измъква 40 милиона души от бедността, от така наречената абсолютна бедност. Резултати от форума, в случай 10-та годишна от провъзгласяването на инициативата Един пояс, един път, са следните. Трябва да кажем, че преди началото на форума в КНР е публикуван документ Бяла книга, документ Бяла книга, инициативата Един пояс, един път, ключов стълб на глобалната общност на споделеното бъдеще. Появата на този документ изглежда навременна, тъй като издаването му отчита свършената работа. Практическите резултати от инициативата съдържат конкретни цифри. Така, например, в документа се посочва, че общият обем на външно-търговският оборот между Китай и страните, участващи в инициативата, възлиза на 19 трилиона и 100 милиарда долара. Още по-интересни са данните за преките чуждестранни инвестиции. По официални данни на КНР, обемът на двустранните инвестиции през последния период възлиза на 380 милиарда долара, от които 240 милиарда долара идват от Китай по линия на китайските преки чужди инвестиции към чуждестранни партньори. Като цяло, Бялата книга подчертава интереса на КНР към либерализация на търговията и инвестициите. Това според Пекин е нужно да се направи в двустранен и многостранен формат. Като важен инструмент в това отношение се разглежда регионалното всеохватно икономическо партньорство, където Китай играе ролята на неформален лидер. Това партньорство, трябва да кажем, че обхваща страните Китай, от Източна Азия, Япония и Корея, също така от АСЕАН и Австралия, даже и Нова Зеландия. А също така и актуализираното приемане на Тихоокеанското партньорство. Фрагмент от Бялата книга е разделът за устойчивостта на дълга в рамките на инициативата Един пояс, един път. Трябва да кажем, че през последните 5-7 години на инициативата редовни атаки от Запада срещу Китай има по отношение на предоставянето на преференциални заеми на развиващите се страни, които тези заеми се превърнаха в една стабилна тенденция. Но Запада говори за така наречен дългов капан, т.е. невъзможността на страните получатели да изплащат външни заеми. Несъмнено, подобни явления се наблюдават като при Малдивите, при Шри-Ланка, при Пакистан и някои други страни. В резултат започват обвинения, най-вече от страна на Запада, че КНР ще конвертира външния дълг на партньорите си в закупуване на тяхната политическа лоялност и за получаването на достъп до стратегически области и дейности в тези страни. Предвид подобни разговори, Пекин решава да въведе, и това показва в Бялата книга, за клаузата за така нареченото продължаващо подобряване на устойчивостта на дълга, за да се минимизират случаите на изпадане в неплатежоспособност. В документа се казва, че Китай дава приоритет на икономическите и социалните ползи, за да се избегнат дълговите рискове и финансовите тежести. Освен това, разделът също така отбелязва, че китайските усилия са довели до увеличаване на висококачествени активи, ускоряване на темпа на развитие. В този смисъл се цитират партньорски страни, които признават, че икономическата логика надделява над геополитическата. В Бялата книга определено присъства завуалирана критика на Запада. Китай използва термина «определени страни», като посочва, че същите провеждат курс на едностранчивост и хегемонизъм. Според авторите на документа, тяхната политика е довела до разширяваща се пропаст между бедни и богати страни, загуба на независимост на световната сцена и невъзможност за модернизация. Предвид горното, Бялата книга подчертава необходимостта да се сложи край на господството
на отделните държави в глобалната икономика и да се премине към по-честна, справедлива, балансирана, устойчива и ефективна система на глобално управление и съвместно създаване на по-светло бъдеще. От тази позиция инициативата Един пояс, един път се разглежда като контрапункт, който вдъхва нов живот в историята на културния обмен и вдъхновява повече от 150 страни по света. От особено значение, трябва да кажем, на този форум са срещите и разговорите на форума по случай 10 годишното оповяването на Един пояс, един път. Основен форум на този, тъй като това е трети форум, във връзка с един пояс, един път, е забележимото отсъствие на представители от западните страни. Единственият представител на Европейския съюз беше унгарският премиер Виктор Орбан, който, както известно, има някои разногласия с Брюксел. Китайският вестник Beijing Times, позовавайки се на свои източници, съобщи, че причината да няма западни лидери е, че Китай не има отправо покана. Изданието аргументира това решение желанието на Пекин да се концентрира върху отношенията с развиващите се страни, с така наречен глобален юг. Инициативата Един пояс, един път е международен проект на Си Цзинпин и на КНР за развитие на икономическото сътрудничество, който в момента обхваща около 80 страни в Азия, Африка и Европа. Откривайки третият форум, Си Цзинпин обяви нови планове като част от инициативата Един пояс, един път. По-специално той предложи създаването на пилотна зона за сътрудничество в областта на електронната търговия и подписване на споразумение за свободна търговия и защита на инвестициите с голям брой страни. А също така обеща да премахне ограниченията за достъп до чуждестранни инвестиции в производствения сектор на Китай. Си подчертава, че Китай е търговски партньор номер едно за повече от 140 страни в света и се движи в посока на по-голяма отвореност. Ключова среща на форума бе тази между Си Цзинпин и Владимир Путин. За последен път те се срещат през март 2023 година, т.е. март тази година, когато президентът на КНР посети Москва. Трябва да кажем, че това е първото му посещение в чужбина след произбирането му за трети мандат. Си припомни това в началото на сегашната среща. Освен това, той отбеляза, че двамата лидери имат силно приятелство, политическото взаимодействие между двете страни се засилва, а стратегическото взаимодействие остава тясно и ефективно. Конфиденциалните разговори между Си и Путин на 18 октомври в Пекин продължават няколко часа. Трябва да кажем, че формално Руската федерация не участва в инициативата Един пояс, един път. Но Русия многократно изразява подкрепа за тази инициатива и готовността си за съвместно развитие на интеграционните процеси в Евразия. Въпреки това, за първи път от изострянето на украинската криза през 2022 година, Владимир Путин, именно на този форум, направи едно официално изявление с подобен тон, заобиколен от лидери на държави, много от които представляват многостранни асоциации в Евразия. Третият международен форум, Един пояс, един път, сега, на 17-18 октомври в Пекин 2023 година, породи много новини, но и поводи за спекулации. След 4 годишна пауза, Китай припомни на света за своята водеща инициатива. В същото време е важно да се разбере, че след провеждането на втория форум, който беше през април 2019 година, международният контекст се промени драматично. Преди време нямаше коронавирусна криза, икономическа и дипломатическа война на Русия с западните страни и мащабни военни операции в Близкият изток. На фона на рязката ескалация на глобалното напрежение и процеси на глобална дезинтеграция, насърчаването на дискурс за глобалната взаимосвързаност и съвместно развитие изглежда изключително уместно, въпреки че предизвиква сред някои определени кръгове по света скептицизъм. Вместо заключение за бъдещите перспективи на Един пояс, един път, ще отбележим следното. Несъмнено, инициативата Един пояс, един път е едно глобално мероприятие с свръх грамаден мащаб, което в най-голяма степен ще зависи от няколко фактора. Първият – от развитието на геостратегическата обстановка, как ще се развива геополитическия сблъсък монополярност против многополярност.
Второ, какъв ще бъде резултатът от геоекономическата конкуренция между неолиберализма и модела на планово-пазарен синтез при значителна държавна роля и присъствието на социално-солидарни подходи? И трето, как ще протече технологическата битка, свързана с развитието на изкуствения интелект? В тази връзка не може да се отмине факта, че се търси пряк конкурент на инициативата Един пояс, един път с предложението за така наречен проект Индия Middle East Europe Corridor и МЕК, обявен от САЩ, Индия, Саудитска Арабия, Обединените арабски емирати, Франция, Германия, Италия и Европейския съюз. Този проект бе предложен на срещата на G20 в Индия. Президентът на САЩ Джо Байден нарече това съглашение по проекта ИМЕК историческо. Аналогично мнение се изказва в индийската и европейската преса. Дали този проект ще влезе в конфликт с Един пояс, един път или тези две инициативи ще могат да се хармонизират и взаимно да се допълват, предстои да видим. Така или иначе, в заключение трябва да кажа, че за сега е ясно следното. Един пояс, един път все повече се трансформира не само като алтернатива на глобалното господство на колективния Запад, на монополярния свят на САЩ и егоизма на американския глобализъм. Перспективите на един пояс, един път все повече ще зависят от интереса и желанието на други държави и асоциации да инвестират, т.е. да се включат в създаването на първоначално общоевразийска, а след това и глобална система на взаимосвързаност и умножаване на интеграционните потенциали. Смисъл на горното, инициативата Един пояс, един път се изявява като нов икономически и цивилизационен модел на взаимодействие със страните от глобалния юг и света като цяло. Това е един нов тип глобализация, виждаща глобалното общество като споделена съдба на човечеството. Нейно основен принцип е този на взаимно изгодното развитие, който именно дава шанс за дългосрочно бъдеще. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, професор Стефанов, за този поучителен и интересен доклад, както винаги. Осланяме се на вашата експертиза като експерт по Далечния изток. И продължаваме към следващия наш експерт, това е геополитическия анализатор и журналист, госпожа Зорница Илиева, която ще ни прочете доклад Един пояс, един път на фона на днешната ситуация в геополитиката. Госпожо Илиева, слушаме ви с интерес. Преди време Блумбърг нарече китайският проект Един пояс, един път мъртъв. После на срещата на G20 в Делхи бе лансиран проект за връзка на Индия през Персийския залив, Израел, пристанище Хайфа, та до Европа, чрез тръбопроводи, жп линии и стокови коридори. Безспорно в противовес на китайската инициатива, която следва стария път на Куприната. Бързо се установи, че максимата, че политическите игри не трябва да се използва за икономически политики, е забравена или по-точно пренебрегвана. Разбира се, че Западът вече не може да диктува на другите страни какво да правят. Още повече, когато изтече информация, че за 10 години проектът Един пояс, един път е спечелил 1 трилион долара, докато за проекта на G20, така нареченият индийски, има само един меморандум. Излишен е отговорът кой ще е ефективният проект и защо няма как да е мъртъв китайският. Защото обезпечава страни, обединява всъщност страни, които се интересуват от сътрудничество без условия, казва Си Цзинпин в речта си по повод отбелязването на 10-та годишнина на китайският проект. А войната Израел-Хамас е прякото доказателство, че когато проекти се използват за контролирането на други държави, за стопиране на действащи инициативи като Един пояс, един път и не се отчитат интересите на даден народ, в случая палестинците, реализацията е обречена на провал. Никой вече в Близкия изток не споменава за така нареченият индийски проект от срещата на G20. Изглежда, че този план вече е мъртъв само месец след като го обявиха, а се възприемаше и като маслинена клонка от страна на Рияд към Вашингтон след нормализацията на отношенията с Иран под егидата на Китай. Днес катастрофата и за двете страни във войната около и в Газа е неизбежна, но остава фактът, че не само китайският проект е предизвикателство за западната хегемония, а и новите ветрове, които духат в геополитиката. Докато Путин и Си Цзинпин при неотдавната си среща в Пекин явно се
си свериха курса в глобалната буря и не са коментирали противоречията си, то за отношенията Китай Съединени американски щати Си Цзинпин в писмо до Националния комитет по американо-китайските отношения Нью-Йорк казва: Китай е склонен да насърчава сътрудничеството с Съединените щати, за да бъдат преодолени различията и да се даде съвместен отговор на глобалните предизвикателства. Определено, ако тези две геополитически сили, Китай и САЩ, не намерят правилния път за разбирателство, тогава опасенията за световния мир и стратегическото развитие на всяка страна по света са в опасност. Във Вашингтон външният министър на Китай Ван И търси при срещите си с Блинкен, президента Байден и съветника по национална сигурност Саливан взаимно уважение, сътрудничество, мирно съвместно съществуване на принципа печеля – печелиш, но като се има предвид традиционната двойна игра на Съединените щати на международната сцена, никак не е сигурно, че отношенията между двете страни бързо ще се отдръпнат от точката на смразяване. Особено ако продължават опитите на Вашингтон да обедини около себе си Европа срещу Русия, а Азия срещу Китай. Целта е запазване на американската хегемония въз основа на изолирането на всяка една държава или организация, която е решила да й се противопоставя. Виден е промененият пейзаж в геополитиката. Демонстрираната по-агресивна китайско-руска ос има все повече привърженици сред страните от глобалния юг, но не всички искат да бъдат въвлечени в сблъсъка между изтока и запада. Те просто искат да се заемат с развитието на изостаналите си нации и да се оттърсят от диктата на западът. Светът е все по-разпокъсан и се засилват все повече екстремния и разнообразен набор от национални интереси. Присъединяването към БРИКС на нови 6 държави и предстоящото включване на нови членове, както и разширяването на G20 с Африканския съюз, са доказателство за отчитане ролята на необвързаните страни в днешно време. Ако се има предвид и избирането на Майк Джонсън за председател на Конгреса, третата по значимост позиция в Съединените щати, е видно, че допълнително се подкопава вътрешното единство на щатите. Джонсън по принцип гласува срещу Украина и се смята, че финансирането на войната в полза на Киев сега е под съмнение. Нещо, което се смята, че Путин отдавна е преследвал. Все повече стават анализите на западни коментатори, които казват, че силата на щатите да диктуват на останалия свят е драматично подкопана. Изводът е красноречив. Еднополюсният свят отстъпва в полза на многополюсния. И точно в такъв момент Ван И, външен министър на Китай, е на посещение във Вашингтон. Според него това е положителен сигнал за стабилизиране и подобряване на китайско-американските отношения. Приема се за нормален ход след срещата на Путин с Си Цзинпин в Пекин само преди дни. Въпреки многото различия, двете страни трябва да продължат всъщност диалога за търсене на решения по многото разминаващи се въпроси и политики. Нещо, което се подчертава като стратегия в курса на външната политика на Китай, която отстоява Си Цзинпин. В случая единно е становището, че стабилните отношения между Китай и Съединените щати са в интереси на двете страни. Споразумели са се да положат съвместни усилия за провеждане на среща между двамата държавни глави в Сан-Франциско. Медиите в щатите незабавно го оповестиха като решен въпрос. От Пекин няма категоричност и потвърждение, че срещата ще се състои, макар и в коридора на Сан-Франциско. Даже във Вашингтон Ван е заявил, че пътят към Сан-Франциско няма да е гладък и не може да се разчита на автоматично шофиране. За тази цел трябва искрено двете страни да се върнат към Бали и да изпълнят консенсуса на лидерите си, да премахнат намесата, да преодолеят пречките, за да има резултат. Един вид да не се слага на печката тигана, преди да е още уловена рибата.
Според някои анализатори, по този начин Китай е подал сигнал съгласно нравите на своята цивилизация за китайското недоволство от липсата на искреност и усилия от страна на Вашингтон за стабилизиране на китайско-американските връзки. В Пекин смятат, че установяването на контакт с Китай има за цел главно да служи за свикване на голяма среща на Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество. А това не отговаря на основните опасения на Пекин. Експерти по външна политика на Китай са на мнение, че коментарът на Вани, че има самостоятелно пътуване до Сан-Франциско, е просто напомняне на Съединените щати да обуздаят токсичната си вътрешна политика, която е силно антагонистична спрямо Китай, и че комуникацията на високо равнище между Китай и щатите няма да дойде автоматично, ако щатите не положат повече усилия. Global Times пише, че неотдавнашното желание на САЩ да се свържат с Китай се дължи отчасти на надеждата на Байден да бъде домакин на голяма среща на лидерите на АПЕК. Но на практика щатите не са успели да се справят с въпроси, които засягат основните интереси на Китай. В отговор е въпросът дали изобщо са искали. Чрез организирането на такава грандиозна среща в Сан-Франциско, Байден се опитва да изпрати сигнал до вътрешната аудитория на щатите, че е способен да стабилизира отношенията между Китай и щатите, и то докато участва в интензивна конкуренция с Пекин. В същото време Вашингтон не прекратява действията срещу китайската технологична индустрия чрез намаляване на видовете полупроводници, които американските фирми могат да купуват в Китай. И на етап, когато Белия дом има искане към Конгреса за допълнително финансиране за Израел, Украина и Тайван с мотив за опасения за сигурността на американските граници. Тайван несъмнено е ябълката на раздора между Пекин и Вашингтон. Вани е заявил на Съливан, че независимост на Тайван е най-голямата заплаха за мира и стабилността на тайванския проток и най-голямото предизвикателство пред отношенията Китай-Щатите. Според Пекин, това е токсична вътрешна политика, която е силно конфронтационна, и щатите по този начин разрешават вътрешни проблеми, като създават външни врагове. На практика това означава, че в отношенията между щатите и Китай винаги ще има конфронтация. Пекин не забравя, че неотдавна в Сената бе казано от Мич МакКонел, че Китай, Русия и Иран са новата ос на злото, на която щатите трябва да се противопоставят. Независимо от съществуващата обстановка на конфронтация между Китай и САЩ, от месец юни насам двете страни са възприели по-чест обмен на високо равнище. На посещение в Пекин бе Блинкен, министра на търговията на щатите Джина Раймондо, министра на финансите Джанет Йелън, специалният пратеник по въпросите за изменение на климата Джон Кери, а последният от поредицата гости в Китай бе губернатор на Калифорния Нюсъм. Той е посрещнат топло в Пекин, тъй като е известна неговата непредубеденост по отношение на сътрудничеството между двете страни. Щатите изпратиха и участници в 10-я пекински форум Сяншан, а китайско-американската работна група проведе първата си среща чрез видеовръзка. В допълнение е решено броят на директните редовни пътнически полети между Китай и щатите да се увеличат от сегашните 48 седмично на 70 седмично. И все пак като цяло негативизмът все още преобладава над позитивизма в отношенията между Китай и щатите. Особено след инцидента с балона, когато всъщност двустранните връзки замряха. Сега явно се търси възможност за стабилизиране на връзките, за да се избегне достигането на нов минимум. Още повече, че на хоризонта са изпитания като изборите за регионален лидер на Тайван през 24-та година. Предстои избори за президент на щатите през 24-та година, а е известно, че разиграването на китайската карта е обичайна тактика на кандидатите за президент в щатите. Именно в такива променливи геополитически ситуации инициативата Един пояс, един път също навлиза в нов етап. В началния етап както частните, така и държавните изпълнители имаха водеща роля в изграждането на основната инфраструктура. Реализираните проекти
спомогнаха за подхранване на политическата добронамереност и за активиране на местните бизнес партньори. По този начин частните китайски компании се чувстваха по-удобно да правят бизнес в страните партньори на един пояс един път. А това са страни от Азия, Пацифика, Африка, Централна и Източна Европа, които имат проблеми с проистичащи от недостатъчно развита инфраструктура, докато стратегиите им са за повишаване на потенциала на икономическо развитие. На срещата в Пекин за отбелязване на 10-та годишнина от инициативата Един пояс, един път, Си Цзинпин обяви, че Китай добавя още 10 милиарда долара към фонда на проекта. Ще открие кредитна линия в размер на 48 милиарда долара и информира, че са сключени споразумения за сътрудничество с участничките в срещата за близо 98 милиарда долара. Забележително като постижение, но и оценка, че тази китайска инициатива, приета през 2013 година, е не само стратегия на китайското правителство за инвестиции в чужди икономики, но и основен елемент от външната политика на Пекин за заемане на водеща роля в света. Факт е, че проектът включва вече над 150 държави и население в размер на 75% от световното население. Прави впечатление, че инициативата е включена в Конституцията на Китай, но е насочена преди всичко към Централна, Южна и Югоизточна Азия, Средния и Близкия Изток и Африка. Приема се, че проектът ще приключи към 2049 година, когато ще се чества век от създаването на Народна република Китай. Символна дата, но на този етап в изпълнение на проекта Китай предвижда увеличение броя на съвместните лаборатории до 100 за 5 години. Ще подкрепя млади учени от другите страни да работят по краткосрочни програми в Пекин. Ще се разширява глобалната инициатива за управление на изкуствения интелект. Ще се създаде Международна лига на театрите по пътя на Куприната. Международен фестивал за изкуства по този път, Международен алианс на музеите на изкуствата по пътя на Куприната, Международен алианс на библиотеките, Международен туристически алианс и така нататък. Толкова всеобхватен проект, че някак се забравя, че в дъното целта е била за създаване на интелигентни програми за осигуряване на препитание на изостаналите страни. Днес така нареченото сътрудничество по пояса и пътя, отчетено като стабилно и плодотворно за отминалите 10 години, сега се предвижда да бъде изпълнено с нова динамика и жизненост. Както казва Си Цзинпин, да се впуснем в устрем и ентусиазъм в новото пътешествие към още едно златно десетилетие. Обявява своите 8 стъпки по този път, но е наясно, че на Запад възприемат един пояс, един път като инструмент за разширяване на китайското икономическо и политическо влияние по света. Разбира се, че в западния свят информациите в китайските медии са само опит да се прикриват стратегическите намерения на Пекин, които са залегнали в инициативата на един пояс, един път. Но както Китай, така и Русия не крият, че принципно действат за нов ред по света, в геополитиката, и то е за един многополюсен свят, свят без хегемония на един играч и без намеса във вътрешни дела в страни, които не приемат диктат от чужди сили. А дали инфраструктурните проекти на Китай, лансирани с тази инициатива, ще бъдат съпроводени с изграждане на военни бази по света, е въпрос, който занимава коментаторите в англосаксонския свят, а това е само доказателство, че съществува страхове в тази посока. По правилото принципа крадецът вика дръжте крадеца. Важното е, че се работи и за изграждане на така наречени морски път на Куприната. Разширяват се дълбоководни пристанища, създават се нови търговски маршрути, които ще дават възможност да се осъществява търговски връзки между страни, които са под западни санкции или се възпрепятства тяхната търговско-икономическа връзка с дадени региони. Безспорно е, че китайският проект Един пояс, един път е тясно преплетен с геополитиката и, разбира се, стои твърдо зад глобалните интереси на Китай. Важното е, че го прави в сътрудничество с другите страни по света
и очертава новия световен ред, за който вече и на Запад признават, че съществува. Друг въпрос е кой как ще се устрои в него. Благодаря ви много за вашия доклад. Продължаваме с професор Боян Доранкев. Той ще ни изнесе доклад на тема социално-икономическите ползи от инициативата Един пояс, един път. Belt and Road Initiative. Заповядайте, господин професоре. Предложението ми е да обсъдим, доколкото е възможно накратко, социално-икономическите последици от китайската инициатива Един пояс, един път. Всъщност, най-неправилното нещо, което може да се каже за тази инициатива, най-често мейнстрима така постъпва, е, че това е технико-икономически проект на Китай, нещо, което е доста тясно като разбиране и неправилно като съдържание. Особено след като имаме от 16-ти този месец, октомври, който отмина, премиерата на книгата на Син Цзинпин, която беше посветена точно на инициативата Един пояс, един път, в която той отново подробно описа целите и възможностите на тази инициатива. Впрочем, инициативата се следи подробно в целия свят, включително и в България, има множество публикации. Но така или иначе, предложението ми е да започнем с една кратка историческа справка за тази инициатива, тъй като не всеки и в България разбира какво означава като съдържание и като смисъл, като концепция един пояс и един път. Това е инициатива за глобално развитие на инфраструктурата като стратегия, приета от китайското правителство преди точно 10 години. За инвестиране в около за сега 150 държави в света и тази инициатива се приема за централна ос на мирната външна политика на китайския лидер Си Цзинпин в цял свят. Тази инициатива, един пояс, един път, е основен компонент на една стратегия, която е по-широко обхватна и която се нарича дипломация на голямата страна. И която призовава Китай да поеме по-голяма лидерска роля в големите глобални дела в съответствие с нарастващото си значение, но с мирни социално-икономически и научно-културни средства. Въпреки, че на места понякога е сравнявана с американския план Маршал, инициативата Един пояс, един път се различава съществено и като количествен обхват, и като качествени характеристики, понеже не налага китайските стандарти за ценности и поведение, за разлика от прочутия план Маршал. Нещо повече, идеята за инициативата може да се каже, че е родена преди повече от 2000-летия. Тя е доста отдавна и е вдъхновена от искрените желания за приятелство и взаимен просперитет, които предците на сегашния китайски народ тогава са тълкували и са пътували през равнини, планини и пустини, за да създадат известния земен път на Куприната, който е трябвало да свърже Азия, Африка и Европа и да води света към един обширен икономически и културен обмен. А преди повече от 1000 години се е развил и прочутия морски път на Куприната, който е свързвал изтока и запада, поставяйки нова фаза в по-близкото общуване между народите. За сега обхваща хиляди километри и години, по които дребни пътища са били не само осъществявани търговски контакти, но и културен обмен. Ако трябва да събираме, всичко това е имало голям принос за човешкия прогрес на великия континент Евразия. Много по-късно, през 80-те години на 20-те век, като продължение, Организацията на Обединените нации и някои страни започнаха да предвиждат евразийски сухопътен мост. Инициативата на пътя за Куприната и други планове, отразяващи общото желание за комуникация и сътрудничество, е много по-богата, както се разбира,
и много по-обширна като обхват и приложение, отколкото американския план Маршал, който беше приложен в Западна и Централна Европа. Що се отнася до привлекателността на инициативата Един пояс, един път, доказателство за нея е фактът, че към края на тази година, сега през ноември, 155 държави са подписали своето участие, включително и Република България. Участващите страни всъщност включват почти 75%, 3/4 е това, от световното население и представляват повече от половината световния брутен продукт. Затова вече може да се твърди, че инициативата е глобално явление, отколкото регионално или отколкото международно. Едно малко, но необходимо пояснение към историята. Какво означава един пояс, един път? Един пояс е съкращение на икономически пояс на пътя на Куприната и се отнася до предложените сухопътни маршрути за автомобилен и железопътен транспорт през Централна Азия, без излаз на море по историческите търговски пътища. Обратно, един път е съкращение от морски път на Куприната през 21 век и се отнася до индотихоокеанските морски пътища през Югоизточна Азия, до Южна Азия, Близкия изток и Африка. И инвестициите, по-конкретно в тази цялостна инициатива, както е ясно, включват пристанища, небостъргачи, търговски обекти, железопътни линии, пътища, мостове, летища, язовири, електроцентрали и железопътни тунели. За стабилност на тази инициатива, тя беше включена в Конституцията, която беше лансирана от Китайската комунистическа партия преди малко повече от 5 години през 2017 година. И тогава държавната администрация на Китай описа инициативата като, цитирам, опит за подобряване на регионалната свързаност и преход към по-светло бъдеще. Проектът, впрочем, има целева дата за завършване точно през 2049 година, когато ще се празнуват 100 години от основаването на Китайската народна република. Тоест, инициативата е най-дългосрочният проект в световен мащаб, тъй като обхваща един период от 35 години. До този момент, само за справка, ще отбележа, че дългосрочните проекти са опирали в 20-годишен, 15-годишен, а напоследък и 4-годишен период. Очевидно е, че разликата между инициативата Един пояс, един път и другите подобни инициативи е количествена и качествена. Има ли ползи и то икономически от инициативата? Това е един доста сериозен въпрос и доста убедително може да се докаже, че има съществени икономически ползи в това отношение. Защо? Защото в преамбюлата на икономическите цели за инициативата е записано да се изгради голям обединен пазар и да се използват пълноценно както международните, така и вътрешните пазари, чрез културен обмен и интеграция за подобряване на взаимното разбирателство и доверие между нациите членки, което води до иновативен модел на приток на капитали, участие на таланти от различните страни и технологични бази данни. В контекста на това, което цитирах, се вписва и изкуственият интелект, големите бази данни, маркетинга на нещата и всички модерни атрибути на икономиката и търговията през 21 век, които ще бъдат актуални до края на века. По този начин не само инициативата ще запълни инфраструктурната празнота, която съществува, но и ще мултиплицира икономическия растеж в Азиатско-Тихоокеанския регион, Африка, Централна и Източна Европа, в която попада и България. Едно друго обследване доказва, че Азия
с изключение на Китай, ще изисква годишно до 900 милиарда щатски долара. Разбира се, те могат да се изчисляват и в други валути, но тези 900 милиарда долара ще бъдат инвестиции в инфраструктура през следващото десетилетие, предимно в дългови инструменти, което е с 50% над сегашните нива на инвестиции за инфраструктура. И именно огромния недостиг на дългосрочен капитал обяснява защо много азиатски и източноевропейски държави с радост изразиха интереса си да се присъединят към тази нова международна финансова институция, фокусирана единствено върху реалните активи и икономическия растеж, движен от инфраструктурата. Ако се погледне тясно, първоначалният фокус на инициативата е бил върху инвестиции в инфраструктура, образование, строителни материали, железопътни линии и магистрали между държавите и вътре в държавите, автомобили, недвижими имоти, електрическа мрежа и търговия с желязо и стомана. Развитието на инициативата «Един пояс и един път» се продължи и разви по линия на различни валути за различни международни транзакции, развитие на инфраструктурите на азиатските страни вътре в тях, укрепване на дипломатическите отношения, те са паралелно върват с тази инициатива, и същевременно намаляване на зависимостта на тези страни от Запада, като се създават нови пазари за китайски и местни продукти, и изнок на излишък от промишлен капацитет, който е изключително богат в Китай, и интегриране на богати на различни суровини страни. Всяка страна, разбира се, притежава различни като количество и като атрибути суровини за по-тясно навлизане, включително вътре в китайската икономика. Няколко данни, няколко предварителни изчисления. Многобройни изследвания на авторитетни източници са изчислили, че инициативата може да увеличи търговските потоци в участващите страни поне с 4,1%, както и да намали цените в световната търговия с почти 2%, ако не и повече. Но най-важното, инициативата ще увеличи брутния вътрешен продукт на източноазиатските и тихоокеанските развиващи се страни средно с до 4%. Според други изследвания, инициативата вероятно ще увеличи световния брутен вътрешен продукт с 7,3 трилиона долара годишно до 2040 година, а след това с още повече. И тези ползи ще бъдат широко разпространени, тъй като подобрената инфраструктура намалява търканията, които възпират световната търговия. Освен това, проектът вероятно ще привлече и други страни да се присъединят, когато глобалната инфраструктура напредне и набира скорост. Всъщност, поддръжниците от тези 150 държави възхваляват инициативата за потенциала да стимулира растежа на местния, на глобалния вътрешен продукт, особено в развиващите се страни, които страдат и имат нужда точно от подобен атрибут за развитие. Обратно, някои страни, особено Съединените американски щати, гледат много критично на проекта поради възможното нарастване на китайското икономическо и културно влияние. А други страни виждат в инициативата създаването на нов глобален двигател за растежа чрез свързване и приобщаване на Азия, Европа и Африка. Търговията по пътя на Куприната чрез тази инициатива скоро ще представлява 40% от общата световна търговия. Това е огромен обем, като по-голямата част от тази търговия ще бъде по морските пътища. Сухопътният маршрут по пътя на Куприната вероятно ще остане като нишов проект по отношение на транспортния обем в бъдеще, като в морския път на Куприната, който вече е маршрутът за повече от половината от всички контейнери, които пътуват по света,
и където дълбоководните пристанища се разширяват, изграждат се логистични центрове на определени места и пунктове и се създават нови маршрути за трафик във вътрешността на континенталната Евразия. Ако погледнем картата, морския път на Коприната минава със своите връзки от китайския бряг на юг, свързвайки Ханой, Куала-Лумпур, Сингапур, Джакарта, след това на запад, свързвайки столицата на Шри-Ланка, Коломбо и Мале, столицата на Малдивите, и нататък на изток в Африка и град Момбаса в Кения. Оттам връзката се движи на север към Джибути, през Червено море, Суетския канал към Средиземно море, като по този начин свързва Хайфа, Истанбул и Атина с региона на Горна Адриатика до Триест, с неговото международно свободно пристанище и с железопътните връзки по-нататък с Централна Европа и Северно море. В резултат на това Полша, Балтийските страни, Северна Европа и Централна Европа са също свързани с морския път на Коприната и логистично се свързват отделно с Източна Африка, Индия и Китай чрез Адриатическите пристанища и Пирея. Като цяло по този начин корабните връзки за контейнерите превози между Азия и Европа ще бъдат реорганизирани и оптимизирани. И за разлика от по-дългия източно-азиатския трафик през северо-западна Европа, южния морски път през Суетския канал към кръстовището Триест съкращава превоза на стоки с поне 4 дни. Това, което в световната търговия е изключително дълъг период за превоз, а съкращението ще доведе до милиарди икономии. А дали е възможно всичко това да се случи? Можем да бъдем оптимисти, тъй като Китай има огромен опит в изграждането на инфраструктурни обекти. Например, преди малко повече от 5 години Китай откри на своя територия близо 1000 километрова магистрала в северните части на страната, като 930 километров участък между два града в Северен Китай преминава изцяло през пустинята Гоби. По този начин най-дългата света магистрала, точно тази, през пустинята е част от проекта на новия път за Коприната, един пояс, един път. И общата дължина, ако сравним на всичко, което е изградено до този момент в света и погледнем магистралите само, до този момент магистралите в Европейския съюз се оценяват на около 200 000 км, изключително голяма цифра, в САЩ приблизително 167 000 км магистрали, а в Китай вече малко над 160 000. Любопитното случай е, че в Европейския съюз и в САЩ магистрали се строят буквално от преди 100 години, от началото на миналия век, а в Китай първата копка на магистрала е направена през 1987 година. И вече имаме над 160 000 км изградени магистрали. До 2030 година Пекин планира да въведе в експлоатация общо 200 магистрали, от тях 119 основни и 81 свързани, с астрономичната дължина от 260 000 км. За сравнение на българските приятели, трябва да кажа, че до този момент България успяла да изгради за около 40 години астрономическата цифра от 750 км с усилията на цялата държава. Очевидно е, че Китай има други мащаби, други оптимуми и други желания и цели. Освен това, тъй като този път на Коприната и инициативата Един пояс, един път не е само технико-икономически проект, Китай също се опитва да свърже научно-изследователските дейности в световен мащаб, което отразява китайската нова визия за световен ред, основан на изграждането на глобална общност на споделено бъдеще. Нещо, което е
приемливо за огромната част от страните в света. До този момент над 1700 проекта на стойност 1 трилион щатски долара попадат в рамките на тази инициатива и много често зад тях, зад тези проекти, застава Азиатската банка за инфраструктурни проекти, която е банка за развитие, посветена на кредитирането на инфраструктурните проекти. Но не само банката е инвеститор. Още през 2014 година, преди 10 години, лидерът на Китайската комунистическа партия, Си Цзиньпин, обяви фонд за развитие от 400 милиарда щатски долара, който ще е отделен от банките. Този фонд, който се нарича Пътят на коприната, ще инвестира в предприятия, вместо да отпуска пари за проекти и за укрепване на инфраструктурата. Трето нещо. Китайската инвестиционна корпорация също вече подкрепя инициативата, като инвестира в нейните пък инфраструктурни проекти, участва в други отделни фондове за развитие, свързани с инициативата, и подпомага китайски корпорации при чуждестранни сливания и погръщания, които са традиционни. От икономическа гледна точка е ценно устойчивото финансиране и развитие, които са възприяти принципно и юридически от Китай. Още през 2017 година, в този смисъл, Китай се присъедини към оперативните насоки на G20 за устойчиво финансиране, а през 2019 година към принципите на G20 за инвестиции в качествена инфраструктура. Всъщност новата китайска рамка за устойчивост на дълга е на практика идентична с рамката за устойчивост на дълга на Световната банка и Международния валутен фонд, които бяха силно подобрени през последните години. Тоест Китай в това отношение като качество на устойчивото развитие не отстъпва, а се стреми да изпреварва това, което прави Световната банка и Международния валутен фонд. Ако погледнем в по-широк мащаб, това, което е важно за голямата част от развиващите се страни, а именно въпросите на финансирането, изхранването, енергията и инфраструктурата, очевидно е, че глобалният юг разчита и ще разчита все повече на Китай и на Русия, отколкото на Запада. Глобалният юг също вижда разширяване на Шанхайската организация за сътрудничество. Повечето страни искат да се присъединят в бъдеще към БРИКС 11 и, което е любопитното, много страни вече търгуват с валути, които ги отдалечават от долара, еврото или от Запада, по-широко казано. Затова не е чудно, че преди 3 години, през 2020 година, 15 държави сформираха най-големия търговски блок в света. Така нареченото регионално всеобхватно икономическо партньорство, което се състои от 10 държави от АСЕАН, в това число Бруней, Камбоджа, Индонезия, Лаос, Малайзия, Мианмар, Филипините, Сингапур, Тайланд и Виетнам, както и Южна Корея, Китай, Япония, Австралия и Нова Зеландия. Пактът, който беше резултат на интензивни преговори, които бяха започнали още преди 10 години, се разглежда като разширяване на влиянието и то благотворното влияние на Китай в региона. И тъй като то е с ограничен обхват, това споразумение обхваща повече хора, независимо от всичко, от всяко предишно търговско споразумение, като Китай допринася с над 1,5 милиарда към приблизително 2,2 милиарда души, обединени в цялостната сделка. Тоест, това е и най-големия демографски потенциал съюз. Новият търговски блок има също значителна икономическа тежест, като предоставя и представлява една трета от световния брутен продукт през 2019. Това са последните данни, които имаме. И със сравнение ново сформирания търговски съюз е по-голям като производител от друг търговски съюз, а именно САЩ, Мексико и Канада.
последното споразумение, а също и от Европейското икономическо пространство, което се състои от 27 членки на Европейския съюз, но също така Норвегия, Исландия, Лихтенщайн и по време на преходната фаза Обединеното кралство. Пак в контекста на инициативата Един пояс, един път има още един изключително важен факт, а именно, че Китай през последните години се превърна в най-големият двустранен кредитор в света. И заемите са обезпечени както с права върху мини, пристанища или парични средства. И в това отношение правителството на САЩ много често твърди, че това е политика на дипломация за прихващане на дългове, но анализите, които бяха направени, доказаха, че няма доказателства, че Китай умишлено се стреми да направи дипломация за капани на дълга. Други страни го правят. Нещо повече, редица изследвания на авторитетни западни учени, които няма да споменавам един по един, оспориха тези обвинения за дълговия капан от Китай и посочиха категорично, че китайските банки са готови да преструктурират условията по съществуващите заеми и никога не са конфискували актив от никоя страна. Така че хората трябва да знаят истината за инициативата Един пояс, един път, но трябва да добавим и още нещо, което ще личи през следващите години. А именно, че инициативата не е само за икономическо развитие на Китай, на региона, през който ще минава тази инициатива, но и за света като цяло. Тъй като символ верото на икономиката на Китай е, че икономическата глобализация е необратима тенденция. И че е абсурд също така държавите да се върнат към състояние на уединение, на изолация, но че икономическата глобализация трябва да претърпи корекции както по форма и качество, така също и по същество, за да стане по-приобщаваща, по-отворена, по-балансирана и по-полезна за всички участници, това е твърдата постановка и твърдата икономическа политика на Китай. Затова, ако трябва да се синтезира икономическите ползи, Китай остава и ще бъде твърд застъпник и защитник на икономическата глобализацията, която съответства на програмата на ООН за устойчиво развитие до 2030 година. И това всъщност е китайското решение, китайската формула за решаване на проблемите на глобалното развитие, за да се ускори модернизацията на участващите страни и техните икономики като цяло в тандем, да направи глобализацията по-динамична, по-приобщаваща, по-устойчива и да гарантира, че повечето от плодовете на тази глобализация ще бъдат споделени по-справедливо от хората по света. И това са основните постановки, които привличат като магнит толкова много страни, подписали и в бъдеще подписващи инициативата Един пояс, един път. И въпреки всичко и до ден днешен може да се прочете най-вече в анализите на приближени към правителството на САЩ някои оценки, които твърдят, че проектът Един пояс и един път вече е международно фиаско. Тази оценка принадлежи на Ноа Смит, но ще си позволя да цитирам по-авторитетния и по-прозорлив Франсис Фукуяма. Цитирам. Инициативата Един пояс, един път, твърди Фукуяма, е различна. Нейната цел е да разработи промишлен капацитет и потребителско търсене в страни извън Китай. Вместо за извличане на суровини, Китай се стреми да помага чрез своята тежка промишленост на по-малко развитите страни, което ги прави по-богати и насърчава на търсенето на китайски продукти. Моделът за развитие на Китай е различен от този, който в момента е на мода на Запад, твърди Фукуяма.
Моделът се основава на масивни държавни инвестиции в инфраструктура, пристанища, пътища, електроенергия, железопътни линии, летища и така нататък, които улесняват развитието на промишлеността. И точка по този въпрос. Има ли външни заплахи по повод на тази инициатива? В момента има две екзогенни основни заплахи. Те са различими. Известният коментатор Пепе Ескобар вижда едната заплаха от Пакистан. Цитирам. Ескобар, аз лично съм много притеснен за икономическия коридор Китай-Пакистан след случилото се след преврата. След факта, че Международният валутен фонд отново управлява страната и като се има предвид, че тази дистанция, династия на власт е една от най-лошото в историята на цяла Югоизточна Азия. Друга заплаха е поведението на Индия. Тъй като Индия постоянно държи всички извън равновесие, подобно на Ердоган в Турция, това стимулира Русия и Китай да инвестират сериозно в Иран като контрапункт, превръщайки го в ключ както към китайската инициатива Един пояс, един път, така и към отдавна желаната от Русия онзи коридор, който се нарича Международен транспортен коридор Север-Юг. Но Китай се е справил и с по-тежки и по-опасни заплахи. Вероятно, чрез езика на дипломацията ще се справи и с тези. Още повече, че БРИКС-11, където Китай и Русия имат тежката дума, от следващия 1 януари 2024 година ще се превърне в петролна и газова централа, контролиращи почти 40% от световния износ на петрол, над 46% от доказаните запаси и над 47% от целия петрол, произведен в световен мащаб. Въпреки всичко, остават подозренията, че Централна Азия е основното бойно поле в новата голяма шахматна игра, според Бжежински, според Ескобар. Но да не забравяме, че Китай отдавна познава и отлично прилага стратегиите от времената на Сунца. Така че икономическите ползи са солидни, аргументирани и полезни за всички страни, участващи в инициативата Един пояс и един път. Но никоя икономика не съществува само заради икономическите ползи. Икономиката съществува заради демографията, заради социалните ползи от развитието на икономическата система. Какво може да се разкрие от тази гледна точка по повод на инициативата? Самата тя, тази инициатива, възприема подход, ориентиран върху хората, с акцент върху изкореняването на бедността, създаването на нови работни места и подобряването на благосъстоянието на хората, за да гарантира, че ползите от сътрудничеството достигат до всички. Пак там пише в инициативата. Насърчава се по-задълбочено сътрудничеството в области на общественото здравеопазване, намаляването на бедността, смекчаването на последиците от бедствия, зеленото развитие, науката и технологиите, образованието, културата, изкуството и здравеопазването. Очевидно е, че всичките тези проекти, освен че се вписват в глобалните цели на ООН за устойчивото развитие в цял свят, очевидно е, че тези цели имат смисъл, ако създадат проекти, а те създават, които се основават на нуждите на хората, подобрявайки чувството и усещането за благоденствие и удовлетворение. От Азия до Африка, от Латинска Америка до Южния Пасифик, изграждането на пътища, железопътни линии, училища, болници, селско-стопански съоръжения допринася за намаляването на бедността, за подобряване на благосъстоянието на хората и за по-добро политическо взаимодействие по повод на бъдещето. Едно изчисление на Световната банка. Тя твърди, че само до 2030 година инвестициите, свързани с инициативата, ще извадат допълнително
почти 8 милиона души от крайната бедност и 32 милиона души от умерената бедност. Тоест, нови 40 милиона души ще се впишат в средната класа в света. Инициатива следователно е за прогрес, сътрудничество и приобщаване и тя преследва социалното развитие на първо място, чрез печеливши резултати в икономиката и вдъхва надежда. Що се отнася до конкретните проекти? Откакто съществува инициативата, китайски фирми стартираха вече повече от 300 проекти, конкретни, за облегчаване на бедността, здравеопазването и реабилитацията и Happy Home в участващите страни. Най-важната социална полза от инициативата е призивът за път към мира. Път към мира се вписва в инициативата Един пояс, един път, тъй като мирът е предпоставка за развитие, а развитието служи като основа на мира. По този начин инициативата отива отвъд закона на джунглата и хегемонистичния ред, който е основан на борби за власт и лидерство в света и по този начин отхвърля мисленето с нулева сума и менталитета на студената война за идеологическо съперничество и геополитическа конкуренция. Съгласно инициативата, нациите взаимно зачитат суверенитета, достоинството, териториалната цялост, пътя на развитие, социалната система и така нататък интересите и основните проблеми на отделните страни. Затова чрез този път на развитие социалния, Китай се стреми за установяването на нов модел на международни отношения, както казах, го характеризира се с взаимно уважение, справедливост, солидарност и печелившо сътрудничество. Може да се каже, че това е глобален завой наляво към изкореняване на бедността и създаване на устойчиво развитие във всички страни. Затова инициативата се ангажира да изгради проспериращо бъдеще, което се отклонява съществено и качествено от експлоататорския колониализъм, от миналото и настоящето. Целим печеливши резултати и социални резултати. Също така развитието на хората и връзките между хората от различните страни от народи са сред петте основни цели на инициативата. Например, образователният компонент на инициативата включва взаимно признаване на квалификации, дипломи, академична мобилност, обмен на студенти, координация на образователната политика, за разлика от начина на координация в Запада, учене през целия живот и разработване на програми за съвместно обучение. За тази цел Си Цзинпин наскоро обяви план за отпускане на средства за допълнителни 30 000 стипендии за граждани на Шанхайското общност и 10 000 стипендии за студенти и учители по пътя, т.е. от страни, които попадат по пътя на Куприната. И до края на юни тази година, за да бъде точен, Китай е подписал споразумение с 45 участващи страни за взаимно признаване на дипломите за висше образование. Освен това, китайските университети и колежи са открили 313 института Конфуций и 315 класни стаи Конфуций в 132 държави-партньори от инициативата. Летният лагер Китайски мост покани и тази година близо 50 000 млади хора от повече от 100 страни партньори да дойдат в Китай за академични посещения и подкрепи 100 000 любители на китайски език от 143 страни да изучават китайски и да се докоснат до китайската култура. Медиите в Китай, партньорските страни създадоха една новинарска мрежа, която се нарича Един пояс, един път, която стартира глобалните новинарски награди Пътят на Куприната. И до тази среда на годината,
членовете на мрежата се увеличиха до 233 медии в 107 държави. Затова може категорично да се твърди, че инициативата Един пояс, един път е дългосрочен, транснационален и систематичен глобален проект на 21 век. Тази инициатива успя да направи първата си стъпка по дългото пътуване през изминалите 10 години, но продължавайки от тази нова отправна точка в момента, един пояс, един път, ще демонстрира по-голяма креативност и жизненост, ще стане по-отворен и приобщаващ и ще генерира нови възможности както за Китай, така и за останалия свят. Благодаря ви много за този доклад. Продължаваме с нашия главен редактор, доктор на философия, журналист и общественик Румен Петков, който ще изнесе доклад, озаглавен 8 предложения, 8 рецепти за лекуване на световните недъзи. Очакваме с нетърпение вашия доклад, доктор Петков. Неотдавна отмина третият форум, посветен на инициативата Един пояс, един път, на който присъстваха представители от почти целия свят. Става въпрос за хора от 140 държави и 30 международни организации, които участваха в събитието. Показателното за сериозността и глобалната тежест на инициативата Един пояс, един път, като основен фактор за глобална взаимосвързаност, е и насърчаването не само на търговията и бизнеса, но покрай тях и на международния мир. С голямата си представителност форумът се превърна в най-влиятелната международна платформа за многостранна дипломация, глобално развитие и управление. Особено интересно беше изказването на китайския лидер Си Цзинпин, което би трябвало да се слуша внимателно от нас европейците, както защото отразява новите международни и геоикономически реалности, така и защото дава 8 предложения за модернизацията на всички държави. Забележете, тук не става въпрос за модернизацията само на група от държави и за политики на изключителност, каквито виждаме при други велики сили. Нито пък става въпрос за налагане на някакъв специфично китайски идеологически модел върху други държави и системи. Китай за пореден път показва, че дава добри и работещи рецепти, но не получава, както се казва на форума, посланията, които бяха чути там, дават обещанието за едно пътешествие към ново златно десетилетие. Според различни експерти, следващите ходове на Китай ще са фокусирани не само върху запазване на нивото на инвестиции по линия на един пояс, един път, но и за диверсификация на средствата чрез насърчаване и привличане на повече частни капитали, както от самата Китайска народна република, така и от чужбина. Това ще доведе неминуемо до още по-голяма интернационализация на глобалния проект един пояс, един път. А също, разбира се, и до промяна на геоикономическата и геополитическата ситуация, намалявайки рисковете и насърчавайки най-разнообразни икономически проекти, които засилват човешкото и държавно развитие и премахват бариерите, спънките и не на последно място геополитическото противопоставяне, там където това е възможно. Трябва да се отправим с порив и ентусиазъм на ново пътешествие към новото златно десетилетие, заяви Си Цзинпин пред гостите на форума. Оптимистични, уверени думи, каквито за съжаление не можем да чуем вече от европейски политици, и то съвсем основателно. Но за да навлезем повече в конкретиката, да видим какви са 8-те стъпки на Си Цзинпин, или както аз ги наричам рецепти. Китайският лидер обещава да построи многоизмерна мрежа на инициативата. Страната ще засили висококачественото си развитие на китайско-европейската железопътна линия и ще участва в Транскаспийския международен транспортен коридор. А също ще бъде домакин на форума за сътрудничество за китайско-европейския железопътен експрес, заяви президентът Си Цзинпин. Той също така отбелеза, че Китай и други партньори ще изградят нов логистичен коридор през Евразийския свръхконтинент, който ще бъде свързан с директна железопътна линия и не само. Второ, Китай ще поддържа една отворена световна икономика, като се очаква търговията на стоки и услуги на страната да надмине 32 трилиона и 5 трилиона долара респективно за периода 2024-2028 година. Тези мащаби са отвъд нашето въображение, но са съвсем реалистични и разбираеми за китайската аудитория, както и за тези страни, които вече си сътрудничат по-близко с Китайската народна република.
Тук искам само да добавя, че там, където Китай говори за отворена световна икономика, САЩ налагат фактически протекционизъм в своята страна, но силово отварят чужди пазари, когато това им е изгодно. Излиза, че социалистически Китай се ангажира повече със свободната икономика от уж капиталистическа Америка. И така третото нещо, което Си Цзинпин предлага, е практическо сътрудничество за един пояс, един път. Китайската народна република ще насърчава ключови проекти, както и малки, но и умни програми, заяви президентът Си Цзинпин. Китайският лидер обеща повече финансиране на проекти за един пояс, един път на базата на бизнес и пазарните операции. Той също така отбеляза, че Китайската банка за развитие и експортно-импортната банка на Китай ще отделят всяка по 350 милиарда юана, което в долари е малко над 48 милиарда за тези цели. И също така се говори за инжектирането на допълнително 80 милиарда юана във фонда за пътя на Куприната. Т.е. Китай заделя колосални средства, които гарантират и доказват неговата строга ангажираност с този епохален проект. Тук ми се ще да добавя, че нямаме аналогична ангажираност с взаимно полезни проекти от страна на Запад и особено на САЩ. Единствено слушаме колко пари ще дадат на Пентагона и респективно за различни конфликти и противопоставяния по света. Някой чул ли е за американски инфраструктурни инвестиции на Балканите или да кажем в Южна Азия? Не. Но нека се върнем към 8-те предложения на Си Цзинпин, които са толкова различни. Поред различни анализатори, тези над 106 милиарда долара, които сумарно се получават от горе посочените суми, които Китай и Си Цзинпин ще инвестират в проекта, ще доведат до изграждането на проекти, които са еквивалентни на 2,5 пъти китайско-пакистански икономически коридор или на още 20 високоскоростни железопътни линии, като тази от Джакарта до Бандунг. Т.е. става въпрос за наистина колосални средства, отварящи възможност за сериозно допълнително взаимосвързване, особено в страните в Евразия и Тихоокеанския регион, но и не само. Подобен държавен ангажимент от страна на Китай неминуемо ще даде ясен сигнал и за пазарите и частните инвеститори, привличайки вероятно още стотици милиони, ако не милиарди под формата на частни инвестиции, с което мащабите на проекта ще станат още по-големи. Тук има един друг ключов момент, който не може да пропуснем, и това е, че тези проекти ще доведат до допълнително използване на китайския юан за международната търговия, инвестиции и като резервна валута, което пък засилва процеса на дедоларизация, от който зависи формирането на един по-справедлив многополисен свят, където няма хегемон, световна полиция, а има само равноправно сътрудничество. Подобни политики ще дадат възможност за допълнително финансиране на онези страни и бизнеси, които се нуждаят от още свежи капитали, а в същото време ще отворят допълнителни канали и прозорци за доходни инвестиции на онези държави и финансови институции от своя страна, които искат да инвестират, но имат ограничени избори за целта. Това ще засили и ресуверенизацията и фактическата деколонизация на страните от Азия и Африка и Тихоокеанския регион, защото ще намали зависимостта от западните кредити и финансови институции, които отпускат пари на победните държави само срещу големи политически, геополитически и икономически отстъпки и откровен шантаж. Китай, освен това, както заяви Си Цзинпин, ще изпълни още 1000 по-малки проекта за поддръжка и ще насърчи сътрудничеството при професионалното образование. Ще се положат и повече усилия за сигурността на проектите и хората, които работят по тях в рамките на един пояс, един път. Между другото, тук е моментът да кажем, че само на една от конференциите, тази на изпълнителните директори по време на форума за един пояс, един път, бяха подписани договори на стойност над 97 милиарда долара. Нещо немислимо за нашите скромни европейски мащаби, ако трябва да сме честни. Всичко това показва, че 8-те предложения на Си Цзинпин и приказките за златно десетилетие не са просто риторика, а нещо, което определено ще се случи и в което не трябва да се съмняваме. Другите точки на Си Цзинпин включват насърчаване на зеленото развитие, насърчаване на научно-технологическите иновации, подкрепа за обмен на хора и кадри, насърчаване на сътрудничество по този мащабен проект, което да се базира на интегритет и прозрачност, засилване на институционалния градеж и сътрудничество в рамките на един пояс, един път. Всичко това само по себе си е важно, като задача и едното не може да без другото, когато говорим за толкова мащабен и комплексен проект. Най-голем е в човешката история. В рамките на един пояс, един път и на тези 8 предложения на Си Цзинпин,
всъщност виждаме рецептата за повече мир и просперитет по света, вместо войни, противопоставени и разделения. Да вземем, например, африканските държави, където все още царуват бедността, гражданските войни и тероризмът и чуждестранните интервенции. Според редица експерти, именно един пояс, един път и 8-те точки на Си Цзинпин ще помогнат на Африка да развие своята инфраструктура, икономическата взаимосвързаност и квалификацията на човешкия ресурс, който е голям и с добър потенциал. Оттам насетне Африканската зона за свободна търговия ще може да се свърже с други такива зони, на първо място с базираното в Азия регионално всеобхватно икономическо партньорство, започнато от Китай, за което още преди време говорихме надълго и широко в Поглед Инфо. Подобряването на инфраструктурата и увеличаването на търговските обороти в Африка ще създаде допълнително работни места, ще подобри дори здравните системи и ще вкара технологически и бизнес ноу-хау на този беден континент. И това важи не само за бедна Африка, но и за други страдали региони, като например Близкия изток, а защо и не и за Балканите. Китай ще представи и глобалната инициатива за управление на изкуствения интелект, защото страната вече е готова за обмен и диалог по този стратегически за човечеството въпрос с другите държави. Това е изключително важно, защото изкуственият интелект може да е от голяма помощ за икономическото развитие, но крие и определени опасности. Тук Китай ще помогне на по-изоставащите държави там, където Западът ги изолира и се опитва да запази технологическото си надмощие, с което за пореден път ще докаже разликата в неоколониалния западен подход и бизнес-ориентирания и дружелюбен китайски подход. Всичко, което Си Цзинпин предлага, има широко практично приложение за целия свят. И ще наблюдаваме как видоизменя планетата ни, включително най-бедните държави, в по-добра посока. Именно от такива инициативи и идеи се нуждаем днес, а не от повече военни разходи, противопоставени и нова студена война, която все повече заплашва да се превърне в гореща или дори трета световна война. Наистина за един пояс, един път се изговориха много лъжи по някои западни медии. Но това, което Си Цзинпин предлага в отговор, е още повече прозрачност, яснота и най-вече да се оставят действията да говорят вместо думите и политическата риторика. Както казах и по-рано в моя доклад, все още не сме чули за западен проект с такива инвестиции и висока добавена стойност за всички участващи държави, а не само за малцина западни. А проектът Един пояс, един път, роден от самия Си Цзинпин, вече извади стотици хиляди хора в Евразия и Африка от бедността, насърчава капацитета за управление и развитие, както и помага за икономическото и технологическото развитие на държавите от глобалния юг, които десетилетия и векове наред са били експлоатирани и ограбвани от лицемерните и морализаторстващи геополитически фактори, които днес говорят срещу Китай. Можем само да се надявам, че все повече страни по света ще възприемат с готовност 8-те предложения на Си Цзинпин, които аз наричам 8 рецепти за повече мир и просперитет по земното кълбо. Благодаря ви. Благодаря ви много за този наистина интересен доклад, който дава прочит върху думите на Си Цзинпин и върху Един пояс, един път. Продължаваме с доктор Владимир Трифонов, политолог и общественик, който ще изнесе доклад о заглавен перспективи и предизвикателства за развитието на Един пояс, един път. Заповядайте. Изминаха 10 години, откакто председателят на Китайска народна република Си Цзинпин издигна инициативата Един пояс, един път. От тогава до сега тя се превърна в водеща тема в глобалния дневен ред. И още първите стъпки на това грандиозно по обхвата си начинание стана ясно, че то е мащабна инициатива за една инфраструктурна интеграция, която има за цел обединението на сухопътния и на морския търговски път и план да съкрати времето за доставки на стоки в Азия, Африка и Европа. Замисълът е по-бързото преодоляване на огромните разстояния и съответно поевтиняване на стоките и услуги, да усили икономическа интеграция вътре в регионите, които ще се присъединят към проекта и да създаде една своеобразна трансазиатска транспортна инфраструктура, която да повиши ролята на националните валути на отделните държави, да задълбочи сътрудничеството в хуманитарната сфера между тях, както и да преодолее редица други предизвикателства. При успешното осъществяване на проекта ще се разшири взаимодействието между участващите в него държави, ще се увеличат и мащабите на финансовите операции, а това неизбежно по един или друг начин ще способства за създаването на финансово институции,
които да подпомагат организации и площадки за сътрудничество, като Шанхайската организация за сътрудничество, БРИКС, Евразийския икономически съюз. Постигнато до сега от един пояс, един път, респектира. От 2013 година Китай инвестира в държавите, които участват в проекта, над 1 трилион долара. Осъществени са повече от 3000 проекта. Това ще позволи да създадат над 420 места. Ще спаси от бедността, вероятно, около 40 милиона души. Както уточнява главният икономист на Китайския център за международни икономически обмен, Чен Венлин, днес в рамките на един пояс един път с Китай сътрудничат 152 държави и 32 международни организации. Създадени са нови механизми за международни кооперации, а в резултат на първия и на втория форум на високо ниво на един пояс един път са подписани съответно 279 и 283 документа, стартирани са много проекти. По всичко личи, че броят им ще се увеличава. Това обяснява и огромният интерес към състоялия се на 18-19 октомври тази година трети международен форум на един пояс един път. Той бе посветен на 10 годишния юбилей и възникването на китайската икономическа, културна и до някъде и политическа инициатива. На него имаше представители на 130 държави, 13 международни организации също присъстваха. Мащабът на събитието затвърди впечатлението, че именно един пояс един път е стратегическа алтернатива на западния проект за глобализация и от това доколко успешно ще бъде реализирана китайска инициатива, до голяма степен зависи и бъдещият световен ред. Председателят на Китайска народна република Си Цзиньпин отбеляза, че водещо направление на тази инициатива е да се извлече поука от древния път на купринята, да се възприеме взаимосвързаността като основна линия и да се засилят политическата комуникация, свързаността, безпрепятствеността на търговията, финансовата интеграция и връзките между хората от различните държави. Замисълът така да се влее нов импулс в световния икономически растеж и да се отворят нови пътища за глобално развитие. Да създаде ново пространство за изграждане на платформа за международно икономическо сътрудничество, а от тези думи може да се направи изводът, че един пояс един път далеч не е просто проект за развитие на логистиката, а един от концептуалните модели за бъдещето на човечеството, който свързва миналото, настоящето и бъдещето. Китайската инициатива дълго време бе възприемана преди всичко като търговски път към Европа, но това е само едно от направленията й. През последните няколко години се забелязват и известни тенденции за охлаждане на Европейския съюз към проекта, а това е обяснимо предвид все по-голямо и все по-тясно обвързване на Брюксел с Вашингтон. Показателно е, че единствените европейски страни, които бяха представени от своите лидери в Пекин, бяха Унгария и Сърбия. Това напълно се вписва в все по-острата геополитическа конфронтация между водещите държави на планетата, която се задълбочава в изминалите няколко години. Стъпка в тази посока е и амбицията на Европейския съюз да бъде конкурент на един пояс един път с проекта Глобален портал, чиято основа бе заложена от председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен през 2021 година. Още тогава тя заяви, че крайната цел е Европа да се превърне в глобален транспортен възел с образен противовес на китайската инициатива. Подобни действия разделят, а не обединяват. Те вероятно ще забавят осъществяването на издигната от Си Цзиньпин концепция за общността на споделената съдба на човечеството, но е спорно дали силите, които го инициират, ще успеят да извлекат изгода от действията си. Външнополитическият курс на Брюксел е сигнал, че на този етап едва ли може да се очаква особена динамика в развитието на търговията между Китай и Европейския съюз, но предвид задълбочаващите се икономически проблеми в Европа, не бива да се изключва след време политиката на Европейския съюз да бъде преосмислена и той да се върне на пътя към задълбочаване на сътрудничеството с Китай. Верен на своите принципи, на стремежа да строи мостове между държавите, а не стени, на форума в Пекин председателят на Китай Си Цзиньпин изложи 8-те направления за действия на Китай по пътя към съвместното изграждане на инициативата Един пояс, един път. Ще ги разгледаме накратко и ще се опитаме да направим кратък анализ. И така, първо, изграждането на триизмерно взаимно свързана мрежа. Това на практика означава, че при изграждането на един пояс един път ще се разчита не само на големите транспортни възли, на висококачественото развитие на влаковете, свързващи Китай с Европа, а и на разширяването на възможностите за транспорт, на активното насърчаване на интегрираното развитие на пристанищата, корабоплаването и морската търговия. Път на купринята и ускоряването на изграждане на новия сухопътни морски коридор, както и въздушния. Подкрепата за изграждане на отворена световна икономика е втората точка, на която обърна внимание Си Цзиньпин. Китай ще работи за максимална цифровизация на всички процеси. Той ще прави това чрез създаване на пилотна зона за сътрудничество в електронната търговия,
която също ще способства за развитието на пътя на компанията. Си Цзиньпин отбеляза, че обемът на вноса и на износа на стоките и услуги се очаква да надхвърли 32 трилиона в периода 2024-2028. През последните години сферата на цифровите технологии и търговия се превърна в един от ключовите елементи от един пояс, един път. Китай инвестира много сериозно в развитието на високите технологии. Той обръща специално внимание на изкуствен интелект, на блокчейните, на развитието на интернет услугите. Стреми се да привлича и други държави към сътрудничество в тази област. Технологичните иновации изпълняват много важна роля в развитието на икономиката. А с времето цифровите технологии ще продължат да се развиват, а сътрудничеството в тази сфера в един пояс, един път може да допринесе това да се превърне в една от движещите сили за икономическия растеж. Друг ключов момент, на който обърна внимание Си Цзиньпин, е осъществяването на практическо сътрудничество. Китай планира да не се ограничава само в мегапроекти, а и да насърчава многомилиардни инвестиции в по-малки, както той нарича, красиви проекти, насочени преди всичко към осигуряване на препитанието на хората. За тази цел той ще насърчи сътрудничество между Китай и своите партньори в сферата на образованието. Финансирането ще бъде осигурено от Китайската банка за развитие и Експортно-импортната банка на Китай, както и от други фондове. Друг момент е насърчаването на развитието. Това предвижда развитие на зелената инфраструктура, зелена енергия, ще се изгради един своеобразен фотоволтоичен индустриален диалог и съответно механизъм за обмен на екологична и нисковъглеродна мрежа за екологичен транспорт. Много държави, които участват в проекта, имат голям потенциал в областта на възобновяемата енергия, като слънчева, вятърна и други. Сътрудничеството по тези въпроси биха могли да и се развият така, че да помогнат тези държави да укрепят своята енергийна база и да подобрят достъпа до енергия за своите граждани и предприятия. Сигурност, това направление за работа е свързано и с обстоятелството, че строителството на нови транспортни маршрути и инфраструктури може да влияе негативно на околната среда, а да се осъществи успешно един пояс, един път, е необходимо да се вземат мерки за предотвратяване или отстраняването на негативните последствия и да се съдейства за устойчиво развитие на всички държави, които влизат в него. Още една важна точка е насърчаването на научните и на технологичните иновации. Китай планира да проведе първата конференция за обмен в областта на науката и технологиите, да изгради броят на съвместните лаборатории, в които да участват всички страни от проекта. Целта е те достигнат 100 в следващите 5 години. Китай възнамерява да подкрепя млади учени, които да идват на краткосрочна работа и специализация в Китай. Той планира да предложи глобална инициатива за управление на изкуствен интелект, да насърчава диалога с други държави с цел съвместно организирано и безопасно развитие на глобалния изкуствен интелект. Друг акцент е активната подкрепа на обмена между хората. Китай планира активно да развива културно-хуманитарните връзки. Целта му е да задълбочи диалога с държавите, които изгражда един пояс, един път. Обменът на информация в сферата на културата между отделните държави способства да се намалят рисковете от сблъсък между културните ценности на различните държави, защото един пояс, един път е проект, който съдържа много различни и разнообразни култури и държави. А съвместните проекти за развитието на туризма ще позволят на всички участници в един пояс, един път да създадат нови работни места и да увеличават доходите на туристическата индустрия. Още един акцент, поставен от Си Цзиньпин, е изграждането на така наречения път на почтеност. Китай планира да работи със своите партньори за изготвяне на документи с правила, които ще касаят честното сътрудничество. В рамките на проекта Един пояс, един път, замисълът е да се оповестяват постиженията и перспективите на отделното участие в проекта и да се преследва един цялостен просперитет на всички държави в инициативата, а това би трябвало да допринесе и за задълбочаване на взаимното сътрудничество. И още един важен акцент, това е подобряването на механизма за международно сътрудничество в един пояс, един път. Това предвижда усилено изграждане на многостранна платформа за сътрудничество с страните, които участват в инициативата, и тя ще засяга сферата на енергетиката, финансите, зеленото развитие, данъчното облагане, борбата с бедността и корупцията. По всичко личи, направлението ще се занимава и с необходимостта от регулиране на различията в системата на правила и норми, които се разминават при различните държави. Известно е, че това нерядко води до трудности при съгласуването на правилата за търговия,
Необходимо е да се постигне някакъв консенсус за това как ще защитава интелектуалната собственост и решаване на спорните ситуации. Държавите, участващи в един пояс един път, интензивно развиват многостранни търговски отношения. Те прибягват до гъвкави иновационни търговски икономически модели, които да им помогнат да се справят с различните нормативни предизвикателства. Замисълът е да създаде една по-благоприятна среда за предприемачество и взаимни инвестиции. От изложените от Си Цзинпин направления за действие може да се направи извода, че Китай търпеливо и целенасочено работи за осъществяване на концепцията за общността на споделена съдба на човечеството. Той демонстрира готовност да отчита интересите на партньорите, при това да не се ограничава и да развива сътрудничество предимно с големите държави, а все по-интензивно се стреми да развива партньорство с всички, които в една или друга степен участват в проекта Един пояс, един път. Това важно допълнение към идеите за изграждане на новия копринен път е изключително актуално сега и може да се определи като едно обогатяване и актуализиране на съществуващата концепция, което отговаря на геополитическите реалности днес. Отчитат се сериозните икономически и геополитически противоречия с Съединените щати, а след форума с Пекин вече можем да направим някои изводи за разликата между китайския и американския проект за развитието на глобализация. Една от най-сериозните разлики е това, че Китай не заклеймява другите държави, не сформира разделителни линии, а търси пресечни точки, които да сближават държавите и народите. Както казва Си Цзинпин, ние дълбоко съзнаваме, че човечеството е взаимозависима общност, той има споделено бъдеще, а когато светът е добър, Китай ще бъде добър. Когато Китай е добър, светът ще бъде добър. Това той подчерта много уместно на своята реч на състоялия се форум. Друг ключов момент е, че проектът Един пояс един път на Китай се отличава със своята обхватност, със стремеж да включи различни сфери и аспекти на сътрудничеството с максимален брой държави. Той се опитва да разбере партньорите и да се търси форми за диалог и механизми, които да способстват за по-ефективното и взаимно изгодно взаимодействие. Обратно, политиката на Съединените щати обикновено е съсредоточена върху няколко от най-значимите според тях региони на планетата. За тях останалите зони на планетата имат второстепенно значение. При Китай се забелязва една тенденция към търсене на пътища за сътрудничество с всички държави. И важен елемент от тази стратегия е обявеното в Пекин намерение да се работи развиването на значителен брой, макар и не големи по своя мащаб, но практични и до голяма степен необходими за различни региони проекти. Идеята е, че трябва да се помагат на по-малките държави, независимо от това, че имат по-скромна геополитическа роля и тежест. Предстои да се види как ще се осъществи на практика това, което изложи Си Цзинпин в своя проект за работа на Един пояс един път, но концепцията му определено заслужава задълбочено осмислене. Един пояс един път има потенциал да способства за устойчивото развитие на планетата, за създаването на перспективи за икономическо, търговско, хуманитарно, а и други форми на сътрудничество, за укрепване и увеличаване на обмяната на опит между държавите. Един пояс един път вече оказва значително влияние върху глобалната икономика, а потенциалът за развитието му е огромен. Разбира се, трябва да се отчитат и възможните политически рискове, които са свързани с трудностите, които възникват в усилията на изграждане на сътрудничеството между твърде разнообразни и различни по своята същност държави. Те могат да възникват и поради разногласията по основни въпроси, както и в резултат на външно въздействие на регионални или на глобални фактори. За това несъмнено допринася и геополитическата динамика на нашата епоха. Тя е наситена с регионални и глобални конфликти и тъй условия за нови противоречия. Откритото обсъждане на проблемите, стремежът те да бъдат решавани чрез развиване на диалога и на сътрудничеството между държавите, са в състояние да помогнат да се вземат мерки за успешно им решаване, както и да се осигурява устойчиво развитие и икономически растеж. Преодоляването на предизвикателствата изисква сътрудничество, постоянство и усилия от всички участници в проекта. Благодаря ви много, доктор Трифонов, за вашия доклад. И накрая ще си позволя и аз да изнеса един доклад, който съм озаглавил «Перспективи пред България от участието в Един пояс един път». Много се говори за колосалната по мащабите си инициатива «Един пояс един път», която беше начената от президента Си Цзинпин през 2013 година. Към днешна дата в нея вече са се включили близо 150 държави и над 30 международни организации, с което тя представлява най-голямата икономическа,
мрежа в човешката история. Това убеждение още повече се засилва, когато човек види статистиката за обемите на търговията и инвестициите, които са свързани с един пояс, един път. Така, например, броя на товарните влакове от Китай до Европа се увеличил от 1700 годишно на близо 16 000. Страните, които са част от тази крупна китайска инициатива, търгуват над 2 трилиона долара оборот годишно, като дори в постпандемичния период тази цифра е с осезаем растеж. Китайските компании, които участват в един пояс, един път, са открили над 421 000 работни места в държавите партньори. Различните китайски стоки и изделия днес стигат благодарение на един пояс, един път, до над 300 пристанища в близо 100 държави, а само влаковите връзки по инициативата свързват далекоизточния гигант с 211 европейски града. Азиатската инфраструктурна инвестиционна банка е одобрила 181 проекта в 33 страни на стойност 35 милиарда, като част от един пояс, един път. И за да не говорим само за далечните Азия, Африка или пък за Тихоокеанския регион, нека да припомня, че в рамките на един пояс, един път, Китай започна сътрудничество и с източноевропейските държави. Президента на Унгарския институт за международни отношения, Кладен Джон Папи, заяви, например, неотдавна, че инициативата един пояс, един път, допринася за икономическото благосостояние и сигурността на света, свързвайки нациите още повече, отколкото до сега са били свързани. Според унгарския представител, европейските страни трябва да виждат Китай като възможност, а не като заплаха. И това е сантимент, който се споделя не само от унгарските експерти, но и, да си го кажем, от унгарското правителство. Външният министър на Унгария, Петър Сиарто, също така заяви, че истинските рискове, що се отнася до Китай, са от едно евентуално отделяне на Европа от Китай и така нареченото намаляване на риска, а не обратното. Според него това би довело до икономически упадък и увеличаване на бедността. Отново, унгарският външен министър заяви, че страната му не може да си позволи да се откаже от свързаността си с останалата част от света, както и от добрите отношения, както с западния свят, така и с изтока. Един поглед върху света, който би бил по-добре, ако се споделяше и от политическите кръгове в България. Уви. И така, не само Унгария печели от Китай и от един пояс, един път. Съседна Сърбия също ще се радва на високоскоростна железопътна линия от Ниш до Белград и от Белград до Будапешта. Пътуващите от Белград ще могат да стигнат, извинете, до унгарската столица с влак за 2 часа или дори по-малко. Нека само да кажем, че при аналогично разстояние българските граждани в момента пътуват с влак от София до Бургас по 7 или повече часове. Гърция също е част от тези страни, които бързо се ориентираха към сътрудничество с Китай. Така, например, пристанището Пирей тази година регистрира рекордни печалби, именно благодарение на китайските инвестиции по-рано в миналото, както и на участието си в огромната система от евроазиатски взаимовръзки в рамките на един пояс, един път. Печалбите на компанията, която стопанисва Пирей, са се увеличили с 48,8% до 49,4 милиона евро тази година, спрямо 33,2 милиона евро миналата година. Това се дължи на увеличаване на печалбите от всички източници на доходи покрай пристанището, особено на фериботните услуги. Увеличил се е двойно и броя на пътниците. Или ако се върнем отново към западната ни съседка Сърбия, оказва се, че китайската компания Hisense е открила завод за хладилници в Валиево. Всъщност китайският гигант открива трети завод в сръбския град. Този завод е на стойност 40 милиона евро и ще произвежда хладилници за европейските пазари. Годишно се очаква съоръжението, по-точно всичките съоръжения, три завода, да изнасят до 750 хиляди хладилника. Само в новия завод ще работят над 1000 сръбски граждани, в допълнение към други 1750, които вече работят за останалите два китайски завода. Служителите на Hisense във Валиево са вече, т.е. общо 2750 души, а в цяла Европа над 10 000. Очаква се до 2025 година заводите във Валиево да произвеждат до 1 милион и 700 хиляди хладилника годишно. Една доста, съгласете се, сериозна цифра.
Всъщност на 17 октомври тази година Китай и Сърбия подписаха споразумение за свободна търговия, с което Сърбия става 22-я партньор за свободна търговия на Китайската народна република с всички произтичащи от това последствия. И ако подобен ход показва огромния интерес на Китай към Балканите като ключов и геостратегически невралгичен пункт за търговия, транспорт и взаимосвързаност, то логични са действията на сръбските власти. Така, например, сръбските власти са абсолютно решени да продължат със сръбско-китайското икономическо отваряне, както и с насърчаването на участието на Сърбия в инициативата Един път, един пояс и стратегическото си партньорство с Пекин. А какво да кажем, например, и за полското селище Малашевице, което има население от 4000 души, но се превръща в китайски логистичен хъб и пристанище, благодарение на китайския железопътен експрес. Почти всички влакове от Китай, които пристигат в Европа, а годишно това са, както казахме, над 16 000 влака, преминават през това село. Населеното място се радва на добър стандарт на живот, на почти нулева безработица и покрай всичко това самата градска среда или по-точно селска среда се развива още повече и са различни бизнеси покрай това. Всичко това са само малки отделни и не чак толкова ключови, защото има и по-ключови примери за големите ползи от сътрудничеството с Китай и от участието на държавите в един път, един пояс. Още повече, че за разлика от кредитите, които се дават от МВФ, от Световната банка и от други западни институции, или рядко появяващите се западни инициативи, инициативите в рамките на един пояс, един път и парите, които могат да се инвестират от тази инициатива от китайската държава, зависят не от политически шантаж и налагане на чужди идеологически и културни визии върху българския народ, а от нормално и бизнес-ориентирано двустранно договаряне. Или по-просто казано, Китай иска да прави бизнес с вас и няма намерение нито да ви налага идеологията си, нито да изисква нещо, което е свързано с вашата вътрешна политика, за разлика от някои западни партньори, които изискват за поредния кредит или еврофонд, страни като България да изменят самата социална и социокултурна тъкан на своето общество или да се отказваме в нашия случай от националните си интереси. А има ли Китай интерес от сътрудничеството с България? Определено, защото страната ни заема ключова геостратегическа позиция в центъра на Балканите, като през нашата територия минават някои от най-важните европейски транспортни коридори, както знаете, с излъза си на Черно море, а също и на Дунавските пристанища, както и границите ни от една страна с Турция, от друга страна с Сърбия и съответно Централна Европа, ние сме един чудесен, идеален партньор за Китай. И всъщност, както каза президента на България Румен Радев, адресирайки конференцията на 13 септември тази година, посветена на европейско-китайското сътрудничество в рамките на един пояс, един път, организирането на подобни форуми в България, на които присъстват експерти от различни области, доказва стратегическото място, което България може да има за китайския бизнес в Европа. Това, нека да припомня, е оценката на самия български президент. България и Китай имат бъдеще заедно. Освен това, от 2015 до 2022, въпреки липсата на достатъчно политическа воля от нашата страна, стокообмена между Китай и България се увеличил от 1 милиард 790 милиарда на 4,12 милиарда долара, което е една значителна цифра за българската търговия. България има всички перспективи да стане мост на сътрудничеството между Китай и Европейския съюз в една динамична епоха, в която световните геополитически конфигурации се пренареждат. Още повече, че Пекин, да не забравяме, помни и уважава факта, че България е втората държава в света, която призна Китайската народна република. Китай може да предложи на България не просто инвестиции, но и огромен и много богат технологически, производствен и, не на последно място, идеен ноу-хау. Свежи идеи за икономическото и дори за административното управление, различни цифрови иновации, както и повишаване, способи за повишаване на конкурентоспособността на българската икономика. От своя страна България може да предложи на Китай своето уникално геостратегическо положение, конкурентни цени на труда, развит сектор на информационните и телекомуникационни технологии, перспективи за инвестиции и печалби в туризма, в селското стопанство, бих добавил енергетиката, инфраструктурата и, както вече споменах, добра връзка с Европа и останалите страни от региона. При нужната воля от страна на властите в София, България бързо би могла да се стреми
за едно неколкократно увеличаване на стокообмена между двете държави, както и на китайските инвестиции на нашата територия. Това буквално може да доведе до истинско възраждане на българската инфраструктура и диверсификация на нашата външно-търговска структура. За целта е нужна, разбира се, сериозна политическа воля, тъй като, за да сме честни, има български, а също така и външни фактори, които не биха искали участието на България в инициативата Един пояс, един път да се засилва и страната ни да извлича съответните дивиденти от такова участие. Но това е, може би, най-големия шанс за модернизация и развитие на България през 21 век, по примера на Сърбия, на Унгария, на Гърция, бих добавил на Полша и редица други държави, които вече се възползват от едни добри отношения и връзки с Китайската народна република. Бъдещето на Европа въобще, ако тя иска да продължи да бъде икономически фактор, е неизбежно свързано с Китай. Точно както е било и в далечния 13-14 век по време на династията Юан, когато пътя на Куприната отново придобива стратегическо значение за голяма част от европейските земи и територии, или пък още по-рано, когато китайските стоки по време на династията Хан са достигали чак до Римската империя или пък по време на династията Тан до Византия. Съдбата на Китай и на Европа, като двете крайни точки на евразийския свърхконтинент, е да си сътрудничат и да извличат взаимна полза от това сътрудничество, за да може мира в Евразия да се запази, а на мястото на тези противопоставяния, които в момента гледаме, да има просперитет и замяна на тази игра с нулева сума, с едни взаимоизгодни отношения, каквито Китай предлага на света. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми зрители, че ни слушахте. Надявам се докладите да са били интересни, поучителни и да са осветлили повече тази най-голяма в човешката история икономическа инициатива. Благодаря ви.